Здравейте всички, аз съм Любо, а това е Рацио Подкаст с нашата серия Вокс Нихили. В нея, заедно с Стоян Ставро, говорим основно за пресечните точки между етика, философия, наука и право. Обожаваме да нищиме всякви различни теми, като вина, срам, скука, идентичност и така вече, може би, 5 години правим а, този тип подкасти, видеа и събития. А за тези от вас, които ни слушат за първи път, главният отговорник за тази серия е Стоян Ставро. Ставро е юрист, философ и ръководител на секция етически изследвания към БАН. преподавател е по биоправо, основател е на платформата и правото и основател на Лексебера, което е онлайн експертна правна система за съдебна практика. В днешния ни епизод ще се позборичкаме на тема правенето на добро. Може би тези от вас, които ни слушат от известно време, вече надушвате на къде ще отиде този разговор. Абсолютно сте прави. Очакват ви час и 40 минути проблематизиране на това какво е добро, има ли място финансиски термини в търсенето на съответното добро и правеното му и съответно една пълна палитра от субективни усещания, които ни ръководят в нашите житейски избори. Надявам се, ви хареса. В крайна сметка, според мен е напълно окей okay днес да подфрамеме да си говорим за наистина за даване. За какво е, за какво е ефективно даване и съответно. По какъв начин мерим в някаква степен също и добро. Защото хората искат нали, фан, да направят добро. Е, сега за хората да кажем: е, искаш да направиш някакво дарение, или искаш да направиш някаква адекватна постъпка и така нататък. Но зад тия неща не стоят много пререквизити. Нали, смисъл стои. Какво по дяволите е добро, а, нали, по какъв начин може да инвестираш времето си в доброволчески труд или светно да помогнеш на някой да пресича улицата, или светно да ходиш да храниш кучета в някакъв период и така нататък. Очевидно тези неща не са равни. А, очевидно работиме с ограничени ресурси от към време и, и пари. И оттам нататък нали, той е някакъв а, проблем, който може да бъде приоритизиран. Същевременно с това, не мисля, че някой като почне, като мине по просек на улицата, остави преди, не мисля, че някой му минава някаква калкулация в мисля, главата и бе чакай сега, тук с се тия примерно 5 лева, мога да взема 5 лева и примерно да ги дам за мрежи за малария в Африка. И това е някакво спонтанно действие, което човек горе-долу се примирява с него, действа и прочее. И до голяма степен... Mm. Повечето от усилията ни, които са в посока помагане на други хора, са малко такива адхок, непланирани, необмислени, а, може би основно ни карат да се чувстваме добре, дори въпреки, че нали, са такива а, уж премахнати от себичност и така нататък. Но в крайна сметка е до голяма степен свързано с това. какво е непосредствено от тебе, какво е излязло като възможност и съответно кое е а, тебе ти топли душичката до голяма степен. Mm. Да. За мен едно от най-интересните неща по улица на София е именно той е натиск, който упражнява другият с главно Д, да, Когато се опитва, недавно да ли се вижда на една жена, която много добре имитира такива много... Тежки, не знам дали ги имитира, но доколкото разбирам ги като не може да е непрекъснато в подобно състояние на е някакво ужасно страдание, иска от mm -hmm. те просто 50 стотинки. Mm -hmm. а, изпълнявайки нали, с тялото си, материализирайки най-лошото, което човек може да направи, ако е отмине. Нали, mm -hmm. Този натиск на просят, между другото, това е причината съвсем скоро Конституционния съд отмени тези разпоредби в Наказателния кодекс, но просията а, се водеше за форма, вид престъпление, т.е. противозаконно mm -hmm. поведение. Не само защото предизвиква някакво неудобство у минувачите, а и защото е форма на някакъв някакво печелене на средства без труд, нали? М -м -м. не трудови доходи, както едно време, е нормално. Но има емоционално изнудване, повече това го казвам аз, че наистина, когато ходиш по улиците и видиш на нали, такива хора, които си показват наранени крака или какво ли още М -м -м. не, а, нали, страдат табелки, на които пише, знаеш, остават неща, аз съм глух, моля, купете тези сувенири от нас и ми помогнете и така нататък, но ние има един много сериозен натиск да помагаш hmm. и там емоцията е водеща, разбира се. Ти просто искаш да се отървеш от чувството си за вина в някаква степен и от... Uh, да. А, този факт, че всъщност около теб страдат хора, ти не правиш нищо. Не, ти mm -hmm. си хапваш обикновено или нещо, отиваш забързан към поредната щастлива среща, mm -hmm. която ще имаш, да речем. А, и някаката преземява това искане. Левинас, между другото, един много сериозен еврен философ, който казва, че именно в тази среща с другия, който иска нещо от теб, се ражда етиката. Той hmm. казва, че именно тази емоция не е лоша, това не е изнудване, колкото е пробуждане. Hmm. Защото в крайна сметка това е момента, в който виждаш другия като абсолютно различен от теб, който иска нещо а, така абсолютно от тебе също. Той иска с теб, той иска твоето щастие, твоето, а, а, твоето усилие да бъдете заедно в един по-добър свят. Това е малко по-философско интерпретиране на, на тази ситуация, но, но за мен действително в тази ситуация някои хора смятат, че това не е автентично добро вършене. Mm -hmm. Т.е. ако ти дадеш няко, в една такава ситуация, ти си... Колко, доколко това е твое решение реално? Mm -hmm. Ливи нас обаче не казва това. Той казва всъщност не е вярно. Нали? Дори тогава, дори да не дадеш нещо даже... Ти си пробуден, нещо се случва в теб, ти започваш да мислиш. Освен ако не влезеш първия магазин в мол, нали, забравяш за всичко, което се е случило при това, hmm. но не излиза, не може пак да го видиш. В един момент се десензибилизираш, нали, и това вече не ти прави впечатление, може би. Но това е момента, в който умира етиката. Това е момента, в който вече другия става невидим. Тоест, до момента, в който тези хора наистина не влизат под кожата и ние казваме, емоционално, бе, дайте да направим нещо, къде ще оставя 50 стоинки, дори и само това. Нали, този абсолютно неадекватен жест, наистина, каращо е точно това, което се иска от този човек, който си там и, и проси, нали, той дава някакъв шанс, колкото и странно да изглежда на етиката. Hmm. Ти чувствал ли се по този начин, всъщност? Ето, в смисъл, то, няма как да не се. Аз живея и в център, практически аз всеки ден нали, имам вариации на това нещо почти. Mm. А, не знам, аз чисто лично за мен е, нали, това действие е изцяло изпразано в смисъл. Нали, мисъл, ако аз да, отираш, в тази ситуация. Да, ако, ако, ако отида и, и го направя в контекста на това, че знам по какъв начин, нали, а, бих искал да си отделям времето, бих искал да възнаграждавам съответно, времето и усилията на другите. И, съответно, а, как искам да изглежда живота около мене, това според мен не е полезно. В смисъл, не е, че а, ми струва някакви средства или време. В случая. Нали, не, е, че хъбя нещо мое, което нали, ми е супер ценно. Не ще дам 2 лява се тая. <към> в смисъл, 2 лява даже няма да разбера <към> къде се учи. 2 лява на ден няма да разбера се тая. Но. Проблема тук по-скоро е, че нали, в, в тия случаи мисля, че а, удължавам това действие, което се случва. И тъй като аз нямам никаква концепция или предложение нали, как прямо да, да оправя този проблем, нали, конкретно този проблем, аз до голяма степен съм приел, че не е моя проблем. Нали, може да има други проблеми, които аз бих искал да адресирам, които пак са свързани с човешко страдание или съответно с нали, прекурсори към човешко страдание, неща свързани с нали, а, неинформираност, а, свързани с непродуктивност и така нататък. Според мен те са важни неща, към които нали, имам някакво отношение, което бих искал с времето си и евентуално с средствата си да, да боря. Но това не е едно от тях. И примерно, ако за някой това е някаква кауза, която да отиде да, да помогне на бездомни хора и така нататък, това е супер. От моя гледна точка, аз единственото нещо, което помагам е просто да, да, да позволя този човек да е още един ден там. Което... Стимулираш го. Да, кое... Това значи не, не, ми, не ми влияе ам, емоционално. Не значи, че пълно аз не си говоря с някои от тия хора пилно. Носил съм им безкрайно количество пъти храна и така нататък. Но, но не е нещо, което аз читам за, за... Полезно. полезно. Дори за тях. Смислено. Да. да. Не, не смятам, че е такъв тип нещо и то нали, звучи отстрани супер гадно това, защото нали, знаеш, ех ти, защото си големия там а, отворко, нали, защото правиш пари и така нататък, вече не считаш нали, това, което хората изживяват и тъна като... Първични нужди от храна и Да, смяташ, че то нали, естествено е бължи, защото толкова си еднат нещата и съответно си станал някакъв ужасен човек, който може и да е така. Нали, естествено, но все пак нали, човек трябва да си нареди по някакъв начин приоритетите за какво счита за морално правилно или не. Това аз съм преценил, че по-скоро Какво е, трябва да правим? Тази ситуация. Ами, всеки трябва да го прецени сам. Аз не мисля, че има някакво предписание. Ако приеме, ти можеш да стигнеш до някаква калкулация нали, в рамките на тази ситуация, която ти казва, да, аз ако, ако давам пари това, всъщност е супер. Нали, това, това, това води до. Нали, някаква форма на резултат нали, за, за, обществото около мене, която е положителна, нали, супер, аз, за мен е това абсолютно не е така. И съм относително сигурен, че, че не е така. И оттам нататък вече е въпроса как на цяло си приоритизираш другото време. Защото нали, ако изнъж пък казваш да, да, аз пък няма да няма да инвестирам в никакви такива в кавички проекти, нали, в смисъл, където трябва да си даряваш време и пари и така нататък. Нали, искам да съм максимален егоцентрик и съответно нихилисти и прочее. И съответно по никакъв начин да не, да не дарявам неща от а, време и ресурси. Нали? Тогава вече по-скоро колониш към нещо, което е грешно. в този случай е грешно. Но ако все пак си разпределяш по, по някаква форма тия ресурси, тогава... Какво да правиш с времето си? Как да помогнеш на... Тоест, ако искаш да е добър човек, очевидно нали, не трябва, доколкото разбирам, емоционално да се ангажираш с някакви моментни ситуации, в които просто даваш нещо и бягаш, а трябва по-системно да организираш времето си така, че да има много по-голям ефект от това, което правиш. Да, до някаква степен. Ползва да, други хора. Тук сега, нали, то, то почваме да влизаме в нали, сивата територия на, на разговора, защото. Да, очевидно, за да си по-ефективен, ти, поне за мен е очевидно, трябва, трябва да анализираш нещо, което искаш да постигнеш. Тоест, ти трябва да имаш някаква цел. Нали, Та цел трябва по някакъв начин да може да я дефинираш нали, и да я вербализираш. Кажеш, примерно, искам да. А... Да няма просещи хора. Примерно, да. Да, може, няма, да, няма, да няма бездомни хора или, или да няма... Все а... нещо, което за, за, за теб е важно. Или нали, примерно, да имаме по-добро образование в България в рамките <към> на следващите 20 години. Нали, което ще го измериме. Примерно с тестове на ПИЗА, нали, които са световно там, стандартизирани и така, нататък, и така нататък. За да стигна тази цел, нали, тъй като аз не планирам прямо да създам организация, която е сърансва, или да основа училище или да стана учител и така нататък, нали, аз примерно съм приел, че а, искам да а, инвестирам мои средства в това нещо и прямо ще свърша а, някакво домашно, което да проверя кои са, а, да кажем, организациите там, неправителствени организации или светно държавни институции, където мога да инвестирам билото някакво оборудване или свет някакви средства, където това нещо да води към тази моя цел. Нали, потенциално това е един начин, по който yeah. мога да подходиш. И това е нали, вече по-рационалният начин, който може и да остойностиш. Нали, ти можеш да кажеш, че през това нещо ти почваш да си постигаш целта. Нали, това не значи, че не, ти не си воден от емоция все пак. Не, ти си премахнал някаква доза от емоцията за да направиш този анализ. Не си е Да. Но, но в крайна сметка, ти защо изобщо си избрал това? Нещо си избрал прост? Защото най-вероятно нали, тръгнало е от някакъв емоционален елемент. Нали, то няма как всичко да е чистия разум, нали, където просто се е пръкнала тая okay, перфектна. Идея. Чистота вина. <laughs> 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 Чувстваш <laughs> се виновен, и се опитваш да я изкупиш то, изкупление. Ефективно, да. ефективно като като ефект, но да, в смисъл трябва да, трябва да дойде от някъде със сигурност тук вече въпросът е, че а, <към> ние на серия от тия стъпки, където преценяваме, къде си едеме времето и парите, нали, поражава същество емоцията, това, което се описахме с тебе нали, точно беше такова а, примерно, утре ако видиме а, линк във фейсбук за нали, някой човек, който уви, има рак и е наистина много неприятно и, Ужасна, нали, Дай случка, си Боже, нали. дете. Да, ужасно да, това може да е нали, пократителна ситуация за, за него, за, за семейството ми и проче и нормално да те ефектира. Нали, там има и допълнително и цяла разказ, нали, на цялото бъдеще конкретно на това дете. Нали, това може да... в твоите ръце, в твоите пет лева дарения. То, така, и то е описано, по, може да е описано по много нали, а, въздействаш и съществено добре uh -huh. написан начин, нали, което нали, ще води до по-добри резултати, и светно хора да искат да могат да дарят в този случай. И ето тук почва да идва проблема. Нали, според мен, е, нали, трябва да можем да разграничаваме нещата, които считаме за. Ам, ефективни от нещата, които просто са ни въздействали и все пак искаме да ги направим, защото искаме да ги направим. Мисля, и двете неща са окей. Okay. Mm -hmm. нали, в крайна сметка правиш много неща, защото те кара да се чувстваш добре или съответно са ти, ти нали, пипнали душичката по някакъв начин. Нали, та, по същата причина, пиам си купувам сладолет. Нали, Мисло, не е свързано с някакви нужди, нали, които са нали, истински нужди. Свързано с това, че... -то. Да, с... <laughs> или с някаква цел, да. А е свързано mm -hmm. с това, че го искам. И що ме свързвам с това, че го искам и аз ще го, ще го направя. Но да. мисля, че това вече е отделно нещо от, нали, а, от... искам наистина да, да помогна по най-ефективния начин, което е да. много по-различно начинание. А казваш ли с това всъщност, че има различни начини да си добър и някои от тях са по-добри? Тоест, може да си добър просто като изпълниш едно такова моментно твое искане, което е изцяло емоционално обословено от конкретна ситуация. И ти си добър, но ще си по-добър, ако успееш да опитомиш тази емоция и да я превърнеш в някакъв план с крайна цел и стъпки, които нали следваш, постигайки тази цел. Mm -hmm. Има ли по-добри добри постъпки? За себе си, примерно това почва да звучи, всичките мои мнения за винаги, не, не влизаме толкова в общата тема за разговора, но приемото, чисто за себе си аз не бих казал, че едното и другото ги мога да ги квалифицираме като добър по същия начин. Аз не мисля, че едното е добро. Кое е първото? Емоционалната Пър... реакция не първото, е нещо. Не... не вършиш нещо добро. Ми не съм сигурен, че е свързано с това нещо, което нали, а, отива към посока добро. Мисля, то може да е добър жест, нали, а, но, но не мисля, че е... Добро, добро. Слежи, не, не, Защото не, не е тръгнало от там. Защото да. тръгнало е от... Аз го искам. Ама аз мога искам и много гадни неща. Слежи, мисъл, то просто е тръгнало от някакво мое желание и въобще не е свързано с другия. Нали, по начинът, по който и го описваш. Той, той го е предизвикал, обаче той го е провокирал до някакъв начин, но а, реально, наратива е, ме е завлякал на там а, нещо, което е Равно емоцията, която ме е повлякла, нали, ме е накарало да го направя и след на емоцията, която ще получа нали, като фьючерсно нещо, ме е Знаеш Значи това, което се сещам сега, това, което ми е как на какво ми прилича, това е дали да слушаме сърцето си или да слушаме разума си. И разбира се, като рационалист тук от Рацио. А, нали, това, което веднага в момента каза е, че не слушайте сърцата си, защото те нищо добро не могат да ви, да правят. Дори да го направят, ваше е по случайност. Нали, впрегнете мозъка си и поставете планове пред себе си. Отново частично, ваш. Мисля, защото ти няма как без. Мисля, няма как без емоцията нали, да стигнеш до нещо, което, което искаш да правиш. Ама не е достатъчно. А, така, нали, трябва по някакъв начин именно да има някакво опитомяване. А всъщност, аз бих пък защитил Хайнес, нали, това не е идеята на тебе, като правим такива разговори, бих защитил точно обратната теза, че всъщност а, всичко тръгва от сърцето. Т.е. Mm. от това искане, от това желание. Да викаш, много, много искахме някакво желание. Но то а, тоест, от това тръгва. желание да направиш нещо добро. То е първичното след това трябва да опитомиш нещо, за да го има. Така че за мен, всъщност, голямото нещо, което трябва да се стимулира хората, е именно това желание. Това, дори и то да минава mm. през чувство за вина понякога. Защото много хора сме живеем в такива собствени светове, в които ние наистина трябва да бъдем разтърсени от нещо, Дори през вина, за да наистина. извадим. Да, защо не в крайна сметка, вината е един изключително добър инструмент за социални взаимодействия. Не случайно mm -hmm. е толкова ефективен mm -hmm. като концепция, дори за това да кажем, бе, кой сега тук ще направи какво. Mm -hmm. ти си вино, значи така ще направим спрямо тебе, ти ще направиш, ще се промениш проч. тя показва, че всъщност сме на общност. Ако живеем, mm -hmm. както ти беше казал, в индивидуални монади, всеки си справи каквото си иска, нихилизъм, егоизъм и така нататък, но то няма никакъв. Проблема за вината е по-скоро обратна връзка. както обичаме позитивно да говорим за, за вината. обратна връзка. обратна да, не, да се поправя. А вината е съвсем друго нещо. Вината yeah. вече ме ангажира с общността. Имаме и хора, които ме гледат и ми казват, ти си виновен. И аз не мога да устоя на погледа им, ако не се променя по някакъв начин. Mm -hmm. Тоест те искат от мен аз да се приближа към тях, да направим нещо, с което да се интегрирам в една общност. И ние заедно, нали, в крайна сметка, да излезем от ситуация, в която сме. Mm -hmm. и, и ако един човек, който стои, проси по някакъв начин, ангажира моето внимание, пресчувство ми за вина към една общност, която го е оставила там да стои без дом и сигурно след това ще е да легне някоя пейка или ще се разходи с тролей да му е топло нали, 4-5 hmm. пъти е, да обиколи целият маршрут. Нали, това означава, че нашото общност има някакъв проблем. Нали, това е симптом, който ако той не ме събуди... Нали, трябва нещо друго да ме се поди. Аз мога да го игнорирам. Нали. Но въпреки това, вината, според мен, би могла да има много, много позитивен ефект, чувство за вина в случая. И тази емоция да е нещо, върху което гради. Аз съм съгласен, че ако останем до там, той се аз си платя, пусна mm. си, нали, като а, при индулгенциите, нали, монетката, и след това, че съм много щастлив, ето аз днеска направих нещо добро, значи съм добър човек. Защото това е нещо, което не направихме разграничение. Дали това, че правиш добро, mm. те пръща в добър човек? Аз мисля, че се опита да го направя като разграничение между тия два примера. По-скоро, че ага. едното е добро действие, може би, но равно, добрият човек до някаква степен трябва да тръгне от. Нали, не само от удоволствието, което изпитва от това действие. Не само от това нещо, което на него му носи. Ами, знаеш ли има голяма фетиката, Чуто колко колко е ефтино удоволствие тема. това. Представи, смисъл, отиваш даеш 50 стотинки, ти си е бати шеф. 50 сутинки yeah. оставяш ти си най-добрият човек. Супер щастлив. Колко е ефтино удоволствие това. Ужас. Колко супер, да. Ами. Виж, има, има разлика от наистина. Едно време, едно време, Макентар говори за така в минало време, като че ли за края на добродетелта. Има книгата на български язик, сега се сещам за нея, щяхме да я показваме тук, ама ето че на... да сме подготвени. краят на добродетелта. Mm. Okay. И той твърди, че всъщност едно време но най-важното нещо за едно общество е да се създава хора, които имат определени добродетели. Е, като доста от философите се занимавали точно с тази класификация на това какви са добродетелите, как се казват, какво представляват, и как се възпитават. Но възпитаваме добродетели. Тоест, това е нещо първично. Това е нещо, което е към личността. Това са качества, които най-, най просто казано, а, които ние възпитаваме от човек. А, по-нататък, когато идва утилитаризма, който е в момента водещия като концепция в етиката, започваме да говорим за добри дела. Hmm. Не за добродетели. Не ме интересува колко си добродетелен. Дайте ви вида делата. Hmm. Не, какво правиш? И ако ти си някакъв супер гарен, обаче в крайна сметка правиш добри дела, ани, в смисъл, това е по-важното. Мисля, да? примерно, печелиш, как така, печеля от експлуатирам труда на катарски, а, не катарски, там бежанци или от някъде в Катар, да. обаче правя хубави стадиони и след това, нали? Всички се радват, целият свят, са, mm. удов... това огромно количество удоволствие създавам, пък и те сами са доволни, що ще ги експлуатирам. Ми, това не е ли добро дело, в крайна сметка, да организираш едно световно празненство, нали? И всички се радват, да mm. речем. Или пък с тези пари след това взимаме от билетите и финансираме една програма за възстановяване на на някаква част от Сахара, която да стане отново зелена площ, или пък да давам на някакви да. села в Африка да живеят 10 години mm -hmm. напред. Така, да, аз съм много гаден, нали, в смисъл, експлуатирам съм много, много гаден, лош между... шеф съм и така нататък. обаче в крайна сметка правя добри неща. Да. Ето, нали, този шифт, нали, тази промяна към добрите дела, от към добродетелите. Значи, не ме интересува колко си добродетел, това е твой проблем, така да mm. се каже грубо. Важно е дали вършиш добри дела. Ако вършиш добри дела, всичко е наред. Mm. И, и сега въпросът е, нали, това нещо, което е факт, според мен, като промяна в начина за мислене за доброто, дали е добро, дали mm. е на добро, дали е за добро. Mm. Това е големия въпрос, според мен. Да? Само да върна на секунда. Ето, Ето това да. е след добродетел. Да, да, точно така. След доброто Макентайр. Е... Да, клишката. Е... Аз така че нали, това е в нея, нали, Макентайр се опитва точно това да... Всъщност той е защитник а, на тезата за това, че ние трябва да възпитаваме добродетели. Mm -hmm. Ние сме го говорили, между другото, проектите възпитават добри дела, най-общо казано. Mm -hmm. Докато когато даваш на някой стипендия и му даваш ни пари и той да се развива, разчиташ mm. на това, че той ще стане добродетелен човек, после ще знае какво mm. да прави. Това е малко като дали ще ловиш риба, или ще научиш някой да лови риба. Mm. Нали? А, но тъй като добродетелите станаха нещо, по което много трудно се разбираме, какво е да си добродетел. много абстрактно звучи си. И за това mm. нещата мочнаха е като нали, европейска програма, с. Тикчета. Това направили, Да. Това е резултата по проекта. Това. Тоест, .е. добрите делачета и съответно mm. ги броя. нали, инвентаризирам делата. Mm. Не ме интересуват добродетелите. Защото няма по друг начин, по който да се разберем дали си добродетелен. Дела, дали ще ги познаете, малко mm. така звучи. Но Макентайр е защитник на това, че всъщност нашето общество се нуждае от хора, които а, са добри. т.е. на базата на своите добродетели, а не вършат добри дела. Тук а, няма как да не Само. се съглася. А, главно защото няма примери за някакви такива перфектни добродетели. Мисъл, няма кой е то нали, перфектен човек, където нали, отива и с действията си гради само около себе си. Мисъл, няма такова нещо. Исус не мога да кажа, че е такъв. Смисъл, най-вероятно, нали, всички, ако М -м -м. се направи един дълбочен на анализ на нашите действия, желания и ефекта, на нали, който оставя като отпечатък, би със сигурност ще има някакво количество сиво и, и гадно. И съответно, ако, ако не бъдеме също съдени комплексно, на, на, база на цялото ни творчество, така да се каже. Не Шми само... Дела. Да, Аз, да. нас... Аз мога съм страшен тъпак, нали, и абсолютен задник и ужасен човек като цяло, нали, но наистина мога нали, в оптималния случай да съм оставил някакъв положителен отпечатък през някакви други действия. И не, то, това е също и някаква степен разговора за раздарянето на изкуството от артиста. Нали, ако артистите са примерно ужасни хора, нали, mm -hmm. а, видиш ли, съответно, трябва ли да разкараме изкуството им от музеите и така нататък. Проблема е сходен. Не сме двуизмерни а, нали, очевидно, имаме много по-различни измерения в, в нашите действия, които ни трябва да се а, укачествяват, нали, спрямо тяхната стоеност. Но, ние почваме бягаме малко от а, темата ни между другото, защото, в крайна сметка, нали, стигаме до, до точката, че някои дела все пак обаче имат малко повече стойност от другите. Не, нали? това може са да По-добри от други. И просто са по-добри. Нали, то няма, няма, как да го завъртиш по друг начин. Нали? някои неща нали, с един и същи ресурс може да свърши по-добра работа на едно място, вместо на друго място. Това е. Дали това е част от концепция за доброто е най-интересно, да е но да допуснем, че го приемем, за да може да продължиш разговор, защото аз бих. Упър... Нали, uh -huh. Дали доброто е качество или е количество, грубо казано. И съответно, количество на доброто, дали е част от неговото качество. Uh -huh. Сега, той разговор, нали, наистина, може да се води и в момента, в който ние кажем, че количеството на качеството, на количеството на доброто е неговото качество, uh -huh. ние влизаме в тоталитарен начин, режим на мислене. В смисъл, това означава, че изключваме всички останали етически uh -huh. а, рамки, в които може да мислим за доброто. Включително нали, и тази, която е свързана с изпъл... изпълняване на определени uh -huh. задължения. Нали. В смисъл, uh -huh. добро е да изпълниш, когато някой ти иска да му дадеш, ако можеш, примерно. Край! Ням, това е добро дело. А дали той ще го използва за да си купи цигари, алкохол и т.н. Нататък, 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 това е добро. Също добро е. Нали, без никаква разлика в качеството, ако дадеш 100 лева на деца, които са в нужда в Африка. Нали? Това mm. са, нали, доброто тук не прави разлика, ако говорим за деонтологична концепция. Mm. Нали? Изпълняваш задължението, което трябва да изпълниш. Точка. Точно, да. Докато влизайки в този режим на говорене, който ти предлагаш, влизаме, трябва просто да го кажем, че в момента влизаме в това пространство на утилитаристично мислене и да видим докъде ще ни доведе то. Добре, секунда. Не съм сигурен, че е необходимо да направим такава бърза граница, защото а, очевидно ние работим и по двата начина. В смисъл, очевидно има някои неща, за които са принципни позиции в начина, по който работим на, дневна база, към каквото и да е. прямо принципна позиция ми е нали, сутрин искам си взема душ. Нали, ама не е свързано с това, че се чувствам нечист или съответно не нали, съм измерил, че трябва да си взема душ, а просто защото така съм преценил за себе си. Сутрин искам да си взема душ. Нали, не е свързано с някаква измеримост и така нататък и конкретен резултат, тата и така нататък. Тоест, има серия такива действия, които мисля, че е аргументирано да действаме деонтологично. И малък фоу-ап, като нали, не държа конкретно на, на, на него, но до голяма степен деонтологията също разчита, че вследствие на спазване на тези... Ам привички, навици, неща, за които... принципи. Но не, не, разчита на резултатите. Да, тези... Ако на там отиваш. Не, то, то не разчита, но в крайна сметка по някакъв начин нали, Предполага, че то ще доведе все пак до такива резултати. То не го изказва. Скритаристите, които се опитват да направят е, прочит такъв на, на, на деонтологичните принципи, разчитат на това, да. Не, не, аз не, не бих казал, че не го полагам в момента като задължителна критика да. към това нещо, нали? но равно някаква степен е свързано с това нещо. Ако, ако знаехме със сигурност, че ам, нали, това винаги да, да правиме нещо Хикс, нали, което принципно е. На нашата концепция за вършене на добро, да кажем някакво конкретно да. действие, измисли си кое да. действие. Ами никога да не лъжим. Премъл. Никога да не лъжим. Да, това е класически пример. Не. Ако знаем, че това нещо, в крайна сметка, ако, ако можехме да го покажем, винаги довежда до по-лош свят. Ако можехме нали, това да го, да го направим експериментално, да кажем, че имаме перфектния AI, на който имаме 100% доверие и той може да го форкастира след 10 000 години, че съответно именно от факта, че сме сложили такъв тип изискване към нашите морални ценности и така нататък, ще доведе човечеството до неговия край, може би трябва да го попреизмислиме. В нали, смисъл, подозирам, че това ще Качествена аргументация в полза на това, да си промениме някой от е, си, категорика ти в, у Imperatives. Ти си в мейнстрима в момента. Това е базата на всяко економическо мислене, утилитаризма. Ти гледаш на доброто като на инвестиционен проект който трябва добре да структурираш, рационално да опитомиш всяка емоция, за да си сигурен, че ауткама, т.е. крайният резултат, ще отговаря на разчета. И съответно ще влезеш в бюджета си и ще постигнеш нали, това, което целиш. Т.е. изцяло в мейнстрима си, което нали, в момента е един много сериозен проблем на нашите общества, защото mm -hmm. този подход мачка всички други различни начини, по които може да мислим за реалността, включително и за доброто. Mm -hmm. Не според мен това, което ти правиш, е един полуфабрикат на доброто, който е економически. Спретна така, бляскав е и наистина може да бъде продаден, включително на инвеститори, на някакви ангели етически, които могат да вкарат вътре пари и да очакват на някаква възвръщаемост, не в пари, а в добро, нали, в добри дела Да, защото те не са добродетели, но имат и инвестиции, държат акции в доброто, нали, което прави някой друг благодарение на тях, нали, да, което да, да. ги легитимира всъщност като ангели, но вече нали, не е у нея економически, ами истински ангели вече, нали, не просто ангели Крестка. с пари. С а, да, че. За мен нали, това упоручава и, как да кажа, свива изцяло, както сме си говорили друг път, нали, това огромно разнообразие, това богатство на етиката и я вкарва в един економически режим mm. на мислене. Защото, както, а, нали, ето тук да си прочитам, а може и да не го прочитам на Бун Хан, един много, много интересен а, от Южна Корея философ и писател, Бун Хан. Той казва следното, тук съм си го. По съвсем друг повод, от ние, къде отидахме, друга работа щеяхме да говорим, обаче сега да се опитам бързо да му преведа едно нещо, което той казва, че да, а, ин, индивидите стават все повече вместо субекти, проекти. Най-грубо казано. мунчуха. И а, всъщност ти си, ние сега, говорейки за това, което ти предлагаш, превръщаме доброто от субект, добродетелен mm -hmm. човек, в проект. Mm -hmm. Нали? някакъв разпис с цел и стъпки към нея, нали, които са опитомили всъщност този човек и са го превърнали в проект. Нали, има си таблички. Нали, времето му е разделено, прави това и най-накрая супер, ето най-доброто е това. И най лошото което ме представя това, знаеш какво е любо, не толкова, нали, че можем да го направим, разбира се, и че е ефективно, окей, макар че тази ефективност че почва да ми лази много по нервите непрекъснато, защото излиза навсякъде като основен аргумент, но проблема е, че е това, което те питах няколко пъти, че то се представя като възможно най-доброто добро. Hmm. Тоест, нали, както не случайно пак казвам, питах това нещо. Нали, има ли едно добро, което е някакси фютайл? Нали, то е изпразнено от а, а, ефективност и поради това безмислено и всъщност не струва нищо. Нали, това добро. Сега отиваш, пускаш 500, защото някой те е накарал, че си Мали го това добро? Дай сега тук доброто. А! С главно да, да видите нали, как се прави добро. Нали, тоест. Това степенуване, нали, което минава през количеството и ефективността, mm -hmm. на практика а, деморализира поведения, които всъщност са много по-автентично добри, бих mm -hmm. казал. Те са на много по-базисно ниво добри. Макар че аргументът ми не минаваше през това нещо. Нали, смисъл, не казах, че е, тъй като има много ефективни други неща, които може да направиш с тия пари, нали, заради това не се дарява. Нали, ами... Моят аргумент по-скоро беше друг. Че тъй като това промотира конкретните тип поведение. Не искам. Иначе отделно, аз казах, че изобщо никой не прави то тип калкулация, когато се случва такъв тип действия. Да, може би, аз съм съгласен с това, че всъщност, нали, ти не можеш да решиш проблема, като даш 50 Twinks всеки ден, като ми даш оттам. Mm -hmm. нали, това няма да реши проблема. Аз съм съгласен. Но това не означава, че това добро е по-малко добро от доброто, което ще направи той, който ще организира примерно една институция, в която ще ги приберете хора в зимата, за да не умрат, mm -hmm. нали, на пътя от... Замръзване, защото при минус 10 градуса, те ако mm -hmm. няма къде да спиш, ари през лято ще се оправиш, но не, този ще направи също добро. Но в момента, в който този, който го е направил, се е организирал търговски, економически, има един менеджер на, на, на тия хора, да. не, и това вече каже, ето това е модела, следвайте го, това е момента, в, в който аз почна да се притеснявам. как прецени, че изобщо е добро това нещо? Чрез че самото действие. Мисля по никакъв начин. Защото, ето. Не е ли представи добро? Ако някой го направи така, ако организира една институция, в която ги пребере тези хора е, и се грижи за тях, о, но онова... на база на бизнес проект, който е устойчив не защото иначе от ще пари. По-добро но... ли е това, отколкото да даваш пари? Това е по-сложен въпрос. Да, на секунда да се върна да, да, на, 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 на по-простия пример. Нали, Според мен е при положение, че си дал просто пари без концепция за по нали, затваря, учита, резултат и по-скоро до голяма степен затваряйки си очите, че потенциалният резултат по-скоро ще е негативен и за този човек и за обстановката ти не само, че правиш нещо, което а, не е добро, то е недобро. <рисъл> то, е, то е очевидно нещо, което допълнително а, а, поставя нали, предпоставките да се получи по-лош резултат. Наистина го има този резултат. И съответно, ти ако си сляпкам това нещо, пи нали, ми кажеш, нали, ето аз все пак дадох, нали, съответно, аз раздарил съм се с нещо, това по дефолт е добро. Това според мен е малко късогледо. Без значение каква морална а, нали, доктрина споделяш, мисля, това Според мен е чисто обективно, а не като погледнеш какво се случва наоколо, мисля, че трябва малко да. да това, че дава да 50 лева, 50 стотинки на някой, който проси, само по себе си не е добро. Според мен не е. А това, ако той ги тези неща наистина си купи хляб и да яде. Или пък али, да не са 50 да, даваш му един хляб, както ти кажеш, храна. Mm -hmm. И той в момента, нали, той няма какво да яде. Mm -hmm. Приемаме. Нали, че не е някакъв симулант. Нали, или не е част от mm -hmm. някаква организирана престъпна мрежа, която изкарва по 10 бора на ден. Нали, защото има и такива, нали? Цяла теория. теория. Да. И всъщност, нали, този човек, благодарение на твоя жест, днеска се е нахранял. Мисля, това ти, не е добро. Ти можеш да го направиш, но не мисля, че това е добро. Мисля, ти мога да го направиш. Да, И защо отново, не е добро? Защото не мисля, че е свързано с, в крайна сметка, нещо, което има дългосрочна стоеност първо за тия хора и е повече свързано с нещо, което тебе кара да се чувстваш. А защо мислиш, че тя ги интересува дългосрочната стоеност? При условие, че нали, те живеят Мото тук и сега е... и не могат да живеят тук и сега. От тебе трябва да те интересува това с голяма степен. Също защото ти си и също участник в тази транзакция. Ама ще, ти ще оцелееш, ма ако той днеска не еде, няма да остане в тази транзакция следващите две години. Не бе, съгласен съм. Съгласен съм, че има хора в такава ситуация. Да, ти просто ти в момента... Да, да. Тук това да го изговорихме преди веч. половин час. на нали, смисъл. Да. Гордо, буквално е това нещо го изговорихме нали, в началото. Където а, нали, ние имаме лукса да, да го водим този разговор, защото за нас това не е значимо и съответно можем да си позволим да, да, да дадем или да не дадем и да го проблематизираме цялото нещо, като човека го няма това като опция. И, нали, и, така? Тук е разликата е в темпоралността. Ти, той, mm -hmm. той мисли за днеска да оцеле, докато mm -hmm. ти мислиш как той ще оцеле след 5 години. Разбираш ли, това е голяма разлика. И затова, ако ти искаш той да мисли заедно с теб за следващите 5 години, първо трябва да мислиш ти с него за неговия ден. Това uh -huh. искам да кажа. Тоест, че тази асинхронност в това колко напред в бъдещето гледаш, трябва да се реши в полза на по-слабия. Тоест, uh -huh. ако искаш да правиш наистина автентично добро, пак казвам, според мен, е направи първото нещо, махни, как да кажа, е, далекогледството си в случая и погледни реалния е му проблем тук и сега. Реши го. Реши следващата стъпка и чак тогава най да погледнем на 10 години напред тогава. Нали, когато може и той да си позволи да огледа. Разбираш, ако ти отидеш, един такъв ще му бе, ти човек, ако правиш тук, мисля да да учиш след 5 години, ще си адвокат, ще имаш суматри пари. Ела, тук ще ти финансирам, mm -hmm. нали, да отидеш да работиш, нали, да учиш в е, си университет и да вземеш на диплома и след това се оправиш. Mm -hmm. А той е гладен. Гледата и ще изде. Нали, в смисъл, mm -hmm. а, а, той го боли нещо. Има проблем, някакви медицински mm -hmm. проблеми, които нали, не може да реши в момента. Той не може да се нахрани. Дори утре ще умре от от примерно апандесит. Какво го интересува? Той иска да еде. Разбираш, той първо трябва да подредим във времето проблемите, как така както подръзваш? той ги посреща по неговата адженда. Как това ги е поср... искам да кажа. ти не посрещаш нищо такава стояна. Мисля, ти единствено нещо, което правиш е просто минаваш и това е един, една микротранзакция просто в деня. Не, пращането на 50 стинки изобщо не, не, става просто това. Но, да, да, но това е, в смисъл, това, което ти казваш, ти не го адресираш по никакъв начин по този начин. Мисля, това е буквално много повече свързано с теб, отколкото с него. От твоя гледна точка. От негова да гледна точка може да има също стойност, но аз успорвам тази стойност в, дори в краткосрочен план. Кое имаш преди, че не адресира? Даването на тези 50 стотинки? Точно Ма Аз така. не го говоря това. Аз не казвам, че даването на 50 стотинки адресира тази сложна поредица опашка от проблеми, които има този човек. Но е добро. Но е началото. Ти почваш от, от, как да кажа, непосредственото искане. Той това иска. За последните 15 години, примерно, е тук, където, защото живея гордо в един район, нали, почти, mm -hmm. почти целият ми живот, като съм в София, нали, в центъра, гордо хората, които са наоколо, са почти ни същи. И примерно. Нали, ако някой реши да, да положи някакво такова усилие, така че наистина да свърши някаква работа, нали, да, да им помогне на тия хора, пи, но да намери начин по който не си стъпат на краката за някакво време и проче, нали, това ми звучи като някакво начинание, където би имало наистина стойност и може да се окачестви като добро. Това, че последните 15 години си остава там 50 тинки защото е са в момента нали, е драмата, е камон. Мисля, що за що за... Що, що за... Мисля, очевидно, тук има някакви други проблеми, които не ги решаваш. по а това Ама, разбира се, да. Ти да. просто не продължаваш. Но ако не му кажеш, няма да ти дам 15 стинки и дай да прескочим 10 години напред в бъдещето ти, не казвам, че ако спреш тук, всичко, всичко е роза и цветя. Нали не? Казвам ти, че просто въпросът е дали ще почнеш с неговата 10-та година или с първата му секунда. Това е идеята ми. т.е. ти трябва да продължиш. Или изобщо, или изобщо да трябва не трябва да почнеш, продължиш. Защото ти не можеш да почнеш всички неща. Не можеш. В смисъл, ти около. около И това трябва си, да приоритизираш, да. Точно. От така, къде така. почваш? А, така. И съответно, нали, защото ти, като казваш, че приемно някакво действие е добро, не ти до голяма степен казваш, не подемайки това действие, нали, ти не вършиш съзнателно добро. Нали така? А върши ли лошо? Бездействието може да, е, е може да не е, може да не е, може да. не зло, но със сигурност Къде не си горе, си ответва, да както е добро. Да по-скоро има. Е. Е. Това е някакъв морален пасив. Mm -hmm. Демяк, всеки човек, който подминава в такъв случай нали, някой, който иска, иска пари, практически е безучастник и е нали, такъв. Е, съучастник. Точно така, тих съучастник в нещо, което нали, по-скоро нали, вреди на хората. С което съм абсолютно съгласен, Защото всеки трябва, всеки в крайна сметка си е в контрол на, на времето и средствата, и тя прецени по какъв начин да ги разходва. И според мен, начинът по който ги разходва, абсолютно не трябва да е по този начин. И ако иска да помогне наистина, не да ми дава по 50 сутинки да фая хора да свърши някаква работа. Ако наистина толкова му пук. Ама вижте, това пак е концепция за продуктивното добро. Разбираш ли? Да, Също, това е продукт за теб. Доброто е нещо, което трябва да произведеш. И най-добре е тъй като това го правиш най-добре. Клагаш ни поточни линии, организираш процеса, наемаш хората и почваш да произвеждаш добро. Ама доброто не се държи по този, този начин, своето да. Ами, разбираш, то е и това. Нали, аз не отричам по никакъв начин, да не, не бих спрял никой да прави подобно нещо камо ли пък аз да и да мога. Mm -hmm. Но а, идеята е, че а, това опитумяване всъщност, вече е превръщане на доброто в капитал. Разбираш това. Превръщането му в а, нали, ресурса, време, който аз трябва да преобразувам mm -hmm. в добро и така нататък. Нали, това е начин за мислене на доброто, който със сигурност е ефективен. Добре, няма, няма тук две приказки няма. И със сигурност добрите резултати, така да се каже, ще настъпят рано или късно от това. Нали, може би има и някакви случаи на злоупотреба и проче. Но губим сърцето. Губим, как да кажа, в един момент, тази ръка, колкото по-дълга става, нали, защото ти. Uh, всъщност спускаш доброто по тая лента и то върви. И то се отдалечава от тебе. Отдалечава се, отдалечава се. Става се по-комплексно, зависимо от много различни фактори. това е производство, в което има страшно много машинки, които тракат едновременно mm -hmm. и така нататък. И в един момент ти губиш вече тази дълга ръка, са къса. И вече не е на дълга ръка, ами е на дистанция. Ти се дистанцираш от доброто. Дори някъде да топти едно сърце, което някога е положило началото на тая машинария, mm -hmm. а, за да свърши нещо добро. Това сърце в един момент вече губи връзката си с а, последните, които слагат там най-накрая точката на доброто, така mm -hmm което е произведено от тая машинария. И тогава доброто остава без душа. Така грубо казано, да речем, ако не вярваш в душата, нали, идеята е, че остава без, без сърце. А, ни, телесен орган. А докато когато, до, колкото по-близо е доброто до сърцето ти, толкова по-непосредствено, автентично и по-силно е, като то феноменологичен а, компонент на доброто, нали, а, то се губи в момента, в който го направиш в процес. Нали, когато го превърнеш в някакво производство. М -м -м! И, и тогава в един момент, ако няма хора, това са примерите, не Нали, на, не толкова хората, които са идеали за това как да се, какъв, какво означава да си добър човек, а, те са харизматични. Те са преди всичко именно добродетелни хора, не толкова добри дела. Нали. Виж, добро дело е, примерно, да освободиш България. Голям праз. Ама добър човек или пък идеал е hmm. Ботев, който е направил някакви неща, обаче той е запалил хората. Нали, като го видиш и виждаш едно сърце, което е застанало за доброто, автентично добро, виждаш. Mm -hmm. И веднага това те провокира и кажеш, да, и аз ще застана на нещо добро. Mm -hmm. нали, докато ако просто ти обясните ни факти, не ли коя си възстане, не е ли кой си един човек, който си го обаче не го обединиш в една личност и в едно сърце, нали, на практика това добро го разчленяваш, нали, mm -hmm. да, фрагментализираш го, да, обясняваш го, да, mm -hmm. алгоритъма е ясен, и ти ще освободиш още 15 такива държави ефективно, обаче нямаш Ботев. Разбираш, нямаш а, извора на доброто. А извора на доброто е човек със сърце. Грубо казано. Но по този начин, смисъл, като слагаш наистина фокуса конкретно само върху това, защото ти много клониш конкретно върху нали, някакъв субективизъм, някакво сърце, върху някаква върху Личността, върху субекта, вместо повече. проекта. да. Нали, смисъл, аз Още по Еми да, ги... е, според мен това е... В такъв случай не знаем дали говорим за едно и също нещо. Разбираш, в такъв случай, ти като кажеш добро, аз не съм сигурен, че говорим за едно и също нещо. А, и, и, mm. и може даже дори да е обратното на това, което аз си представям, защото а, ти като нямаш Къд не е свързано с нищо от обективния свят. И, и ти по никакъв начин не мога да кажеш ми, то тук нали, хората са живи нали, вследствие на тия действия, нали, това бяха добри действия. Нали, то тогава всичко може да е добро. То е една добра дума, може да е добро. В смисъл, се. добър поглед. Ех, как хубаво гледат Добрата всичките. Нали, е в Африка, нали, в смисъл, всички са много добри хора, нали, ама то е така се получи, че просто имаме нали, и кожни бутуши и им ходим по лицата. Нали, в смисъл, много неприятно. Тоест, е. а, как в момента. <рък> Ми, е в смисъл, то всичко може да е всичко. В смисъл, ако, ако приемем, че всеки действия без измеримост, може да окачестиме като добри, просто, защото ни кефи думата добро, нали. Е, не, така. Ама ти нямаш измеримост. Мисля, в момента, в който ти декларираш в рамките на някакъв наратив, че нещо е добро, то до голяма степен вече за тебе е добро. Ама добро ли е, като няма някаква връзка с равността, худи разбери. Ти го, това е работа, това точно само за теб, това е екипа. Ти го философ. се измеряваш с. Не. Това е работа на обществото на общността. Ти го се измираш с резултата. Те казваш реалното. Okay. Само че то да се сравнява с идеалното. Значи етиката много по-често се сравнява, сравнява реалното с идеалното, вместо mm -hmm. идеалното с реалното. Тоест .е. процесът mm -hmm. е обратен. Икономиката е така. От идеален проект правим реален продукт. Само, че в етиката и всякаква В София е точно обратно. Почвам mm -hmm. да се възбуждам, тук ще почна да вече. Разни неща около мене. Реално процесът е точно обратен при доброто. Ти знаеш mm -hmm. какъв е идеала. Стремиш се към някаква идея. Примерно идеал е хората са свободни. Или хората да са спокойни. Mm -hmm. Това е идеал. Няма го. Или просто само бяла раз. И аз имам... Е, това не е, няма такъв идеал. А, да няма тър, такъв защото идеал? няма, няма такова общество, което Но... да е застанало за този идеал, в момента. Ама чак малко. Това не значи, че ако в момента го няма, не значи, че не може да го е, има. М и, съответно, идеалите, това, което казваме, в такъв случай са цели. Идеалите и са... И тия цели, резултат. Може да са, съответно, цели, които са абсолютно, абсолютно удалечени от доброто. Действо. Еми, не е така. Целите и идеалите са много различни неща, именно защото са много по-сложни. Целите да. са редукция. Както може да редуцираш човешки, нали, човека до поведение, така може да редуцираш идеала до цел. Същата е редукцията. Огромна. И може... 90% от нея. Защо не може да има идеала абсолютно бяла раса? Защо това не може да е идеал. Защо? Защото идеала е резултат, пак ти казах, от съществуването на морална общност. Има ли mm -hmm. морална общност, докато няма такава, такава морална общност, която да е застанала, mm -hmm. нали, включително през някаква своя собствена традиция за подобен mm -hmm. идеал, то е имагинерен. Няма такъв идеал. Mm -hmm. Може да има такава цел. Съгласен съм. Някой може да служи така цел. Тоест, .е. ако събереме 10 000 човека, които да формират общност, която да споделят този идеал и те да го вербализират и да съгласат на него, има ли такъв идеал? Не. Ако не. Значи, тази общност, тя не е просто мрежа от хора, които се впадат във Facebook профилите им. Нали? Uh -huh. а, това е другото нещо, което Uh, което в момента. Нали, по още една редукция. Общността се редукцира до мрежа. Ето ти, начин uh, идеала до цел, okay. uh, общността до мрежа. Okay, Едно съвкупност, съвкупност от хора. Нали, един Трай, те град. трябва да имат за, за, за тази цел, която е се сложат за да превърнат в идеал, трябва да имат морален разговор. Uh -huh. Морален ангажимент. Да кажат okay. защо. Да има спор. Да кажат, примерно, това е така, защото така. Да има този спор създава uh -huh. някаква традиция, някакво търсене на това, кое е моралното добро, uh -huh. Кое е техния идеал. Значи ние трябва да го проследим, да видим всичките. Защото, Идеала не е нещо толкова безпротиворечиво като целта. Да, целта има, е чесна. много лесна. Идеала е много труден. В такъв случай, стоян ти, не можеш да си представиш нали, а, такъв мисловен експеримент, нали, със сигурност. Тоест, ти не можеш да си <съм> представиш <съм> да. в безбрежното бъдеще, което живот и здраве нали, ще има човечеството, че може да се формират идеали, които ние към текущия момент може да окачестим като абсолютно аморални като абсолютно изруцки и съответно вследствие на тези идеали нали, хората взимат решения, които си мислят, че са добри, а ние в момента ги окачествиме като именно недобри. Не е, да ти да кажа, но на един максимум, ти ме караш да прави някакви редукции, за да ти обясни някои неща, но окей. Да речем, не може да има идеал, който потъпва и да е морален този идеал, който потъпва другия. Както, примерно, а -а -а. защото бил черен. Това, е, Какво е основанието за да направим тази разлика. Кое е основанието? да водим морален разговор за това. Не е възможно, според мен. Дай да водим разговор на да Ми Не, Дай ми морален разговор, някакъв друг ефективен. Те не могат да работят. Напротив, даже могат да работят по-добре. Примерно, това не е морален разговор. Е, нали? е, искаш да, искаш да ролплейвам нацизма в момента? Няма никакъв. Да видим дали можем да разберем морално, че това нещо е окей. Да, да, ще го проиграем. Ето, примерно, ние ние сме някаква общност, която просто сме седнали и сме почнали съответно да проблематизираме нали, нашата а, морална възмиш, възвишеност на всички останали, тъй като за нас нали, нашите гени, нашите, нашата история, нашето наследство и прочее трябва да остане в рамките на този фенотип, който описваме в момента. Естетически нас не удовлетворява максимално този фенотип. А, ние приемем, че сме най-интелигентните поради серия показатели, смисъл следствие на продуктивност, което може да покажем в рамките, на нашата, в рамките на нашия град или държава, и така нататък, можем да покажем, че съответно решенията, които сме взимали до момента, водят до нали, много качествен живот за нас, може съответно да покажем как нали, серия субективни примери, нали, където хора правят лоши неща, които не са част от нашата ингрупа, нали, може да проведеш много детайлен разговор, където дали той е обоснован с реални факти или не, то не е важно, защото отново тук е хората, които се говорят и се съгласяват на неща, и по някое време те могат да хванат и да се съгласят, така че кажат, ми гледай са, то в крайна сметка цялото това нещо води до, еми трябва повече от нас. Ние сме най-яките, никой друг. Ние сме най-яките и съответно, ето, както и да изглеждат, дали там са някакви бели или, или кафеви или там бембени и така нататък, точно по този начин трябва да изглеждат всички след нас. Единствения начин по който това нещо може да се случи е първо, нали, като ние пропагираме нашия род нали, и проче, се възпроизвеждаме и проче, и всички другите е умрат. Mm. И знаеш какво чух аз? Три думи. Ние, нас, нашите. Точно така? Ема аз ти говорих за другите пред цялото време. Аз казах, че за мен лично. Етиката е невъзможна без другия. С mm -hmm. това тръгнахме даже. Другия, който ти казва, дай се стинки, бате. Uh -huh. Ма ти пак имаш други... В Няма в рамките другия. на това. Ама дама, да, другия, който взиска от теб и ти се чудиш как да направиш така, че да отговориш на неговото искане, разбираш ли? Етиката е... Това е едно, другия е влязал и почва да ти бучка пред, в блузата. почнате да по някакъв начин изкарва от комфорта, в който живееш, на ние, на нас и така нататък. Ти се опитваш да го ангажираш нали, в някакъв разговор, който е адекватен. Как е? Това е Другия не човек Коли, изобщо. Е, Другият човек не е изо изобщо е, Това не е етика. Човек. Излизаме извън етиката. Напротив, ти в момента в който си рамкираш етиката да изключва някаква серия от хора като не хора изцяло, което Абсурд. с тебе сме това си говорили. не е, може да е етика. Ема, защо да не може? Еми, не може Мисъл. да е така. като се опитва да вкара животни, растения, с тебе сме mm -hmm. си говорили, природа, реки, mm -hmm. космос, извънземни, всякакви други, други, роботи, Ама това начин, са всякакви други. Начинът по който ние в момента говорим за това нещо. Са 10 хиляди години, са 100 хиляди години, нещата могат да не изглежда по този начин. Свето може да има хора, е... които си заложили идеали, които са отвратителни. Аз това искам това да Това да няма да са идеали, това ти казвам, това ще са цели. Това няма да са идеали. Защото а, а, значи, нашата етика, дори, дори от добрия самарянин, като тръгваш mm. от християнската, която нали, пак има, непрекъснато всякакви деноминации се бият. Един нали, от най-големите жестокости в Европа с резултат от mm. наши и тяхни. Нали, реално, ние сме се нагледали на това. Mm. Нали, и още продължаваме да гледаме този сериал с нескончаеми серии. А, епизоди, епизоди излизат непрекъснато. Но м за мен, пак казвам, етиката наистина може да е етоса, примерно на една общност, която иска да се разграничи от другите и да се дефинира като морална общност сама mm. по себе си. Тогава наистина минава през нас, ние и така нататък. Нашия ето си проче. Но за мен не случайно в момента етиката е успяла, това не, не е от сега, има го и в други случаи, но успяла толкова много да, да кажа, спечели от факта, че има и плурализъм, че... Тя е успяла да предъвче най-различни форми на другост. И в момента това е най-запак казвам за мен: етика. Без въпроса за другия, и то не е за другия, как да го изключим, а как да го включим е невъзможно. Mm -hmm. Тоест, ако започнем да говорим за нещо, което е другия, и ние трябва да го изключим, значи ние изключваме етиката. Mm -hmm. Когато говорим за другия и се опитваме да го включим, но не просто да го включим а, формално или пък просто да го. А, ние да се променим изцяло за отговорим на неговите изисквания, mm -hmm. нали? трябва да започва диалог. Ето, това е моралният диалог. Тоест, ти практически казваш, че ние в момента по-скоро рабоваме с етика 4.0 примерно, защото а в момента в който дръптаме назад историята на човечеството, в всички периоди, включая и текущия, нали, ние изключваме другия. Съответно, ние казваме, че етиката може да съществува само когато това не се случва. И да, да, тя, значи много време не е съществувала тази етика. По-скоро може би има някакъв морален прогрес Али... нали, и след някаква изменение на начин, по който ние възприемем този морален прогрес. Но не е, че етиката има директна такава твърда линия, Виж... която, тъй като в момента сме окачествили по този начин, Али... така работи за винаги. Всъщност, другия няма как без етиката, защото ти просто дигна, ти видя един друг, който е извън общността. Обаче, първо, той се появява на много по-низко ниво от другия. Али, аз, Другия. Другия и ставаме ние. Тоест, за да стане ние, това, което uh -huh. ти през цялото говориш, ми трябват поне още двама други. Okay. Тоест, аз съм започнал, етиката започва в момент, в който се появи другия. Тя става още по-сигурна, когато се появи още Сега един друг. Съм. Ние. идва четвърти друг. Още по-силна. Hmm. Добре, 4-0 става етика. В този смисъл бих казал, че да. Но другия непрекъснато се увеличава, с което се увеличава нашия морален потенциал hmm. да създаваме етика, разбираш ли. И поради тази причина, защото сега в момент не само ние, тримата, аз и двама други, ами има още 115 други, да. това показва ни всъщност, че искането към моята етика е огромно. И аз наистина трябва да се затворя очите за някаква част, защото ако знам, че сега в момента умират хора, които други, които живеят някъде в Африка и от глад умират забележително, а аз се чуда не къде си фърля нали, остатъците от пицата, която е толкова голяма, че изядах само една трета. Нали? Ами аз ако мисля за този друг, нали, и съм наистина етически горен субект, аз трябва да фана полета веднага да ходя едно стая пица, което е абсурдно. Mm -hmm. Той е друг, очевидно, нали? той разклаща цяла целия ми свят. Нали? Mm -hmm. И с това се изключвам някакви от тези милиони други, да. ги изключвам и ги вкарвам в някаква сива зона. И, и аз се занимавам с тези други, които са в полезрението ми, които са ми по, по, по масштаба, така да се каже mm -hmm. грубо. Тоест, аз не съ... това, което ти казваш, с економическия подход, даже съдържа в себе си, през цялото време го виждах, чуй кога да ти го кажа, една гордост. Затова, това, че аз мога да се справя по-добре и мисля, че да помагам на този пиклю тук и всъщност да не му помагам, защото аз всъщност го карам да продължава да просто, аз ще направя много по-велики дела. <съща> Тоест, има го това нещо, аз не смятам, че е лошо, има филантропи, <съща> които по позволяват. Но те дават и тези стотинки. Тоест, човек не трябва да, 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 да разтваря ножицата между тези да, да те две поведения. Тоест, а, не би ги степенувал. Просто това, което някакси го виждам в твоята позиция, <съща> може и да греша не, не би го направил. Ето, в смисъл, аз затова казах още в началото, че то е по-скоро някакъв баланс между двете неща. Защото в момента, в който отиваме в двете крайности, където кажем, че всичките ти действия трябва да са изцяло нали, в контекста на някакъв ютилитаризъм, именно е тази пица, е половината е останала или там две трети, съответно трябва по някакъв начин да я използваш. Даже глупости, Що си поръча пица, да не си поръча рис, така че с останалите пари да хванеш да ги инвестираш в. А, айде, пак не, не, в <laughs> да, да, това, ако, ако, ако говориме mm, за да утилитаризъм, то точно това трябва да направиш. Но то това не е аргумента, а... който водиме в момента. Е смисъл то е по същия начин, по който да. не, не трябва, всичките ти действия са пък абсолютно на база, само на емоционални а, реакции на живота около тебе или съответно свързани с някаква догма, било то църковна, било то не, в рамките на етичната рамка на обществото, в което живееш, просто и така нататък, някакви препоръки на баба ти и така нататък. Трябва да е някаква комбинация от тези неща, защото ние очевидно носиме и двете неща в себе си. Ние носиме тази емоционалност, която ни позволява да стигаме изобщо до действие. Ние имаме неща, на които ще реагираме и светните да не са най-правилните неща, ама все пак ще ги направиш, защото така да се добре или съответно просто така ти е но нямаш някаква аргументация. Така се е случило. Нали, просто минава и е някакъв си през гласа ти. Нали, и се е случило. А, нали, или третото, нали, вече на база на някакво обмислено действие, на, на база на някакъв наистина анализ и решил да предприемеш нещо, което нали, има някаква ефективност. И според мен е да, да твърдиме, че нали, тия две неща не могат да а, съществуват заедно е някакъв булшит. Никой не твърди такова нещо. Твърдим дали едното е по-добро от другото. И. Тъй като защо мейнстрима, ги, според мен. Защо ги стъпенуваш, без студент? Ами, това не разбирам. Нали, от началото така го направихме, че. Не? Едното даването на. Добре, окей, дай да завърнем по началото, където тръгнахме. А, даването на 50 стотинки uh -huh. не е добро. Или е добро, ама е по-малко добро от това да направиш така, че този човек да не е Според на... мен няма общо с доброто. Така ти го кажеш. Мисъл, няма... Не мисля, че е общо с доброто. Това е вече съвсем различно. Това, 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 това как някак се връзва с преди малко това, което каза, че и двете неща трябва да съществуват. И... То това е едно от тия три неща. Нали така? Смисъл, ти просто си отишъл и си решил, защото е така ти е тръгнал. И това не е добро. Ми не мисля, че е добро, не. Не мисля, че е добро. Мисля, ти мога да го правиш. Прави си Супер е, ма не мисля, че е наистина свързано с добро. То човек, който прави това нещо, не прави добро. Н не мисля, че е свързано с добро. По същия начин, по който. Като защо? Защо? Подолец, защото не е ефективно. Не защото просто не, не, не идва от място, което е информирано добро, според мен. Е идва от сърцето му и с 150 е стинки той човек ще си купи хляб. А ти може да стоиш и да си слушаш утре подкаст ни, примерно, и да се разхождаш с Совеков, сложил си тапите там в ушите и така нататък, и виждаш някакъв човек, а то дори дали си е разбрал за какво даваш, дали не даваш и така нататък, извадил си едни сутинки, метнал си ги е, там тук с някакъв емоционален А то може да няма. Ама не говорихме за емоционалното добро. Значи, а, аз така поне така разбрах. Има два начина, две, така, как да, два подхода към това да вършиш доброто. Един е чисто емоционален и той е реактивен. Виждаш някой, реагираш емоционално, mm -hmm. даваш нещо и не мислиш повече, или до някъде спираш, но някакси. Тук и сега затваряш доброто. Да, ако имаш емоционална реакция от това нещо, по-скоро не мисля, че е свързано с доброто. Ето, това казваш. Да. да. И другия, който ти смяташ, че вече е доброто, е това, който е проектния принцип, който казваш, чакай сега, тук има проблем, дай да го дефинираме, да не дефинираме целта и да действаме. Не е аз мога да съм направил анализ, Ето. примерно, който... Да, да, мога да съм направил, защото не говорим за... Аналитично добро. и мога да съм хванал и да съм анализирал нещо, да съм преценил, че ето тук, ако положа време и средства и така нататък, ще свърша добро, отивам, инвестирам прочее и съответно то е най-лошото нещо, което съм правил в живота си. Нали, смисъл, може. Ама това, това е добро. Не, Или не е добро. Абсолютно не. Защото тук на база на това нещо то се мери на база на резултата да, е на намерение. Да, ама има на много по-голям шанс да е по-добро. Отколкото това, което със сигурност не е добро. Има шанс да е добро. Мисля, да. тук. Добре. Отново степенуване не мисля, че работи. Разве, има че, шанс че? да е добре, докато даването на 50 стотинки няма шанс, защото по, по, по Конкретно, не е добре. Конкретно в този да. случай не а, че, мисля, че има шанс. Между другото, мога да ги разгледа наистина на, на, на аналитично и синтетично добро. Mm. Синтетичното е това, което прави макар и момент на връзка тук и сега между мен и той, който иска. Mm -hmm. Това е обединяването, тази общност, за която ти казвам, макар и много имагинерна в този случай, защото тя не се развива. Само, че, да, само, че, в смисъл, тъй като ние ползваме буквално един пример за това нещо. Да. И, и то е много конкретен пример. В този случай аз приемам, че това не е добро. В този кой, случай. В случая, случай? в който нали, трябва да дадеме на човек, PC който е бездомен Stink. и така нататък. Е Но, са, е конкретно в този случай не мисля, че е добро. Защото не идва от, от каквото и да е свързано с темата добро, което е в главата ми. Отделно можем да си представяме серия други действия, които според мен са свързани с това те просто обаче не биха работили, не, не е нужно да направиш някакъв анализ, нали, приема, ако отидаш и а, някой се дави в момента, нали, отиваш и някой се дави, търчиш нататък, опитваш се да го спасиш, правиш някакви неща. не. И, няма ли да е по-добре, ако анализираш сега точно как да му подариш, къде да го хванеш, по-ефективно ще го спасиш. Пъй иначе може да се удариш ти... Тук абсолютно може да се удариш. Еми, това добро ли? Според мен това е добро, защото вече е свързано, Ех, Вече е свързано с, я, с, нещо, което не е провокирало в тебе някакъв махтал инстинкта ти за самосъхранение в случая и просто е апелирало към тебе като човек, който да помогне на човека, където е конкретно и директно действие, което не е свързано с какъвто и да е това ти че когато а, поглеждаш върху ония пример, нали, той е сложен пример на серия нива. Нали, той е сложен пример, защото нали, според мен тук има лошо, което. Тук, тук има тия насаж вреда. И не може просто да го отделиш това нещо и да кажеш, нали, ето, видиш ли, на нали, смисъл ти като даваш винаги е добро. Не е добро. А защо у ще... нас да? Защото той системно проси. Защото to... този не се дави системно, той се дави веднъж, ти го спасяваш нали, емоционално в резултат, на което и двамата умирате. Е добро, Нали, защото пример, в който даваш, най нека ги сравним наистина, защото е много, много добре. Показват, нали, според мен, противоречието, което аз усещам някакси. От една страна един човек се дави веднъж, ти mm -hmm. отиваш да го спасяваш емоционално, не се подготвяш изобщо и умират и двамата. И Възможно. това е добро. Така, това е добро. Обаче друг, който системно просто ти му даваш 50 стотинки, той си купува хляб, но утре пак му даваш, пак и Из двамата си живи, mm -hmm. той, е, той, той, се е нахранял, ти продължаваш да слив напред и така, така, това не е добро. Да. Но от едната страна два трупа, от mm -hmm. другата страна хора, които живеят. И едното е, с двата трупа е добро, а другото не е добро. В смисъл като резултат, едното не е добро. Затова казахме, че резултата в случая, на нали, където нали, и двамата умираме, нали, то очевидно е кофти резултат. То не е свързан с анализа нещо. А, а другото може... не е добро. Да. <laughs> Това не го приема аз. Не мога да го приема. Плюс, То да, да излезем, защото тук може да стане малко тавтологично, но а, има един друг голям въпрос. Дали добрите намерения uh -huh. са достатъчни, за да е добро нещо, което вършиш? Ето, вече е свързано с това по какъв начин адресираш проблемите, нали, които са важни за тебе. Еми, теб. е, както тук. Отиваш, имаш добри намерения, искаш uh -huh. да го спасиш, но да. в крайна сметка ти какво се указав, че Той не са дави? Да. Ами просто има някакъв проблем с а, нещо на гърба, което иска да махне, Пременно. Ти се свърнеш върху него и го удаваш и двамата умирате. Супер. Това е добро, Отново, нали? Да. Той имаш абсолютно добри намерения, защото да. ти казваш, нали, емоционално. Затова малко засилвам този пример. Uh -huh. нали, той иска да набереш нещо добро и смята, че прави нещо добро. Uh -huh. Обаче в крайна сметка се оказва, че това, което прави, е толкова далеч от доброто за този, който, нали, всъщност uh -huh. е потърпеш, грубо казано, от него добро, че няма нищо общо с доброто. Това продължава ли да бъде в твоята графа емоционално, но все пак добро? Защото е бил по някакъв начин тригър, нали, предизвикан да прави нещо добро и има такова в желание. В случая тук по-скоро е, резултата трябва да наделе. Но в другия случай, където човек е опитал да го направи това нещо, не мога да кажа, че той е направил морално зло. Мисля, ако ги давате... Е, морално зло? Не. Е, ми давам, е добро. В, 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 едното случай може неволево да е направил морално зло. И, обаче това вече ще е зло, според мен. Нали? В другия случай той просто се е насрал. Да, <съправи> е злото Си да го оставим съм... на една страна, че той е друга тема, но да, въпросът е за доброто наистина, защото е, има много голям спор за това, наистина и той, той, това според мен е, е раждането на утилитаризма. Абе, ини само искат добри а -а -а. неща да правят и в крайна сметка само глупости бе? И да се върнем, в крайна сметка, защо изобщо да. го... Разглеждаме това нещо, защото ние едното го разклонихме. Нали, извадихме единия пример, който ти е нали, там с дарение на нещата, на изсветно сложността, която ти е на това нещо. И извадихме и другото, което mm -hmm. може да е на по различни начин, по който завършва. Цялата тази част е именно свързана с нашото нерационално аз. И то ти не си направил естествено анализ преди това какво ще се получи, не си помислил по никакъв начин, ти си реагирал, било то емоционално на база на нещо, което е провокирало в тебе, било първо сигнално, защото просто нали, това е било някакъв фърч, който те е накарал нали, да скочиш и да отидеш да го направиш, ти не си направил анализ и затова и двете неща нали, са именно в тая графа на нещото, което нали, не е информирано, не, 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 е на база на, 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 на някаква резултатност, която гониш не, то не е част от този утилитарен разговор. Обаче все пак го имаме в нас. И ще го свършим. какво се оказало накрая? Ми ходи, и разбери. Може да е хубаво, може да е лошо, може да са всеки пъти, но то не е свързано с резултат. Това ти го приемаш за добро. Това, е, казваш, това е твоята теза, че и в двата случая има добро. Не. А не. Именно това се опитваме да ти кажем, че това е нещо, каквото и да е, то е. ти ще правиш такива действия така или иначе. Смисъл, то е част от ежедневието. Ти ще взимаш такива преценки, които не са реални информирани преценки. Те са просто някакви действия, които са свързани с живота около тебе. А другите преценки, които в крайна сметка са свързани с някакъв план, идея, разходване на време, ресурси и така нататък. Там вече имаш малко по-различна заявка. Това не значи, че и двете неща не са част от а, тебе, но при едното е малко по-практично. Пак знаеш по чувам пак. А, има и хора, които са инвеститори и ни, които не знаят какво правят. Не. Точно това не казвам. Ами, напротив, хората не. трябва да инвестират, нали, и така нататък и така нататък. Докато другите просто реагират, те така и така ще го правят, те просто а, това, това не, знаят да правят. Буквално това се опитам да не кажа цял, цял не, ми не епизод. Не, знаме, не те цял епизод казвам, че ние сме и двете. И две. Няма как да си само едно. Да, Няма но, такъв но, человек, но казваш, не? че едното е по-доброто, за да правиш добро. Ами, защото поне има някакво целеполагане, разбираш, поне има някаква. Поне. Ето, поне жиш, има... това показва, че не ги степенуваш. Да, има и, ние, и аз това казах, че има и ние инвеститори и има други. И двете сме. <laughs> ние и двете сме. Да. Обаче, въпреки това, има и ние инвеститори, има и ние други, които естествено просто правят някакви неща, така не че ще ги правят. Не, няма ти нищо можеш добро в това. през другото да получиш добре. Можеш, резултации. ама по економия, така, е, така, има и някои успяват така. Ама ако искаш да успееш, ела при нас в страната на инвеститорите. Защото в крайна сметка е свързано с някаква измеримост, защото за да знаеш, Ама... че нещо добре да правиш okay, е добро. Кажи го! Защото аз се опитвам да го извадя, ти го казваш, много, по поне да. според мен аз това, което чувам, няколко пъти го казваш, нали, че Марс. правиш това степенуване на доброто. Има и ние, които го правят, някакси не го осмислят е на доброто. Степенуване на... степенуване на, степенуване на действията ти е. Завеш, мисъл ти, ако нещо правиш само несъзнато, не, ти не степенуваш доброто, а ти степенуваш а, действията. То, си. Трябва да е умишлено доброто, човек. Значи, а, нали, защо доброто трябва да е нещо различно от тежкото? Не, може да има случайно добро. Не, не, може да има съвсем спонтанно интегрирано в живота ми добро, което не може да кажеш, ето това е доброто. Нали, да го извада на по-късно. Да това е което той искаше. Рефлектирано добро. Той го е стеснял на mm. някакъв проект. Отново ти искаш да извадиш от човека нещо и да го превърнеш в проект. Аз това искам да го оставя субект. Mm. Доброто е субект. Ние сме доброто. Няма нищо друго добро. Mm. В този свят добро няма, освен субектите, които носят някаква искра и запалват някакви действия. Окей, нали, okay, то може да продължи. Доброто може да изтече в някакъв проект, в някакъв продукт mm. и някакъв резултат, някакви цели, всякакви други. Обаче, ако искаме да намерим доброто, трябва да го намерим интегрирано вътре в субектите, в хората. Там е доброто, няма да бъде добро. Mm. И то е там по един супер естествен начин. Разбираш, то не е нещо особено, не е нещо различно. Има хора, които все по-малко се разбира се, но аз продължавам да познавам такива, слава Богу, които просто като виждаш, виждаш, те това е добър човек. Кой е направил добро? Ми трябва да се мисли, кое е направил добро. И мисля, и мисля, и мисля. сигурно ще се малко, мога да получи някоя херни най-накрая ще измисля нещо добро, което е направил. Но въпреки това, той е добър човек, разбираш ли? Аз не съм сред тези, за съжаление. Никой не ми е казал такова нещо. Е, макар, че иначе мога много добре да проектирам някакви много добри неща, които аз правя, нали? безвъзмезно и те нататък. Но, но не вър... нямам това усещане, когато никой няма това усещане с мен. Докато има хора, пак ти казвам, които някой... с тях и знаеш, са добри хора. Тоест, стига да, има, стига да имаш а, усещане, че някой е добър човек, той е добър човек. Е, Сега, е пак, ти, е, е, да не казвам, че има, има естествено, има хора. спонтанно, добро, има такива хора, които са добри, без да правят проекти. А как го прецени това? Еми, не се усеща. не е усещане от начина, който се отнася от... към другия той. Е, нали, това е етиката. Нали, пак ти казвам, начинът по който той се отнася към другия, начинът по който той е, примерно, а, нали, те наречената емпатия и симпатия, които са две различни mm -hmm. неща, нали, начинът по който се отнася към твоите проблеми, е, нали, като отидеш и ти споделиш нещо, какво реагира той, как реагира, всичките те неща имат значение, ти казваш, добрата дума, добро ли. Нето mm -hmm. той казва две добри думи. Добре, ако той е, Ето, е, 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 добър човек. той, той, е, той е такъв добър човек, нали, смисъл, стои и казва добри думи, много е добър в емпатия, нали, всички, всички знаят че той е нали, най-добрият там дядо, чичо, пешо, на нали, Много е изчерпиш. Се опитваш да го изчерпиш. Ни, с не, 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 смисъл. Ето, тук, е, тук, примерно, той е този човек. Нали, всички получават е, това топо нали, усещане И? в колема да. им, нали, пеперуди, даже. Мисъл, Добре, много е яко. Продължава яко, да, яко, да се гавриш с този човек. Супер готин човек. Нали, смисъл, <laughs> топ. Мисъл, този човек, според тебе, това е достатъчно да го квалифицираме като добър. Абсолютно. Аз към такъв човек. Ужасно. Това, според мен е... Не, но не е достатъчно. Защото ти се опита да го превърнеш в нали, карикатура на някаква изкривена част е от неговата карикатура. личност. Не е карикатура. Защото той е пълноценен човек. Той има проблемите си, той има всички други неща, той прави някакви проекти също, които обаче не пледира с тях. Той има много, много неща за себе си. Той, То не с... е просто един човек, който да е с добри думи. Той ли? да е един такъв скромен, добър човек. Не, Висъл той е с всички си е... противоречия. Как го преценяваш? Еми, това е жив човек. Как го преценяваш? Ти даваш им пример и искаш той е пример, нали, изваждайки някакви неща, които са важни за тебе, да ги окарикатуриш и да, ги, да кажеш как го преценяш. трябва ми жив човек, не аз ми даже, трябва пример. Даже не съм продължил с примера. В смисъл, тук е, веднага мога да кажа, че ето той прибира се вкъщи и бие жена си. В смисъл, е, е, му, а ти можеш да си. да е добър човек. Мога откъде е знаеш, бе? Ти откъде е, е знаеш? Ти виж, аз не мога да преценя. Нали, това, тая преценка не е случайно в а, нали, всички религиозни възгледи за доброто. Прецен... остава тая преценка на някой друг. И то някой друг, който наистина вече е трансцендентен друг. Нали, там нещата... Нали, страшния съд не е, аз не мога да преценя. Да, есть... аз мога да се, да, се, да се лъжа, но не мога да... И затова съденето, едно от най-важните неща между другото и в морала, как съдиш, е едно, <съм> едно от най-опасните неща. Тоест, то е до голям степен това, което казахме, е, че поне в рамката, по която ти говориш за доброто, е тук още от това, което каза, нали, ние не можем да кажем дали някой е добър или не изобщо. Ние можем да дадем някакво твърдение, нали, че, нещо е, че нещо или някой е по-скоро добър спрямо нашата субективна преценка, но ние нямаме никаква концепция дали той е наистина е така, защото това е работа единствено на всевишния е, случай. Нали, така? Не, ние можем да кажем, но винаги трябва. Някакси винаги остава някакво съмнение. Обикновено нали, някой казва, че човек, разбираме какъв човек е, след като Умре. Даже нещо по-късно, много по-късно. Да речем как, как разбират? това е много любопитен процес, който може да отговори до някъде на въпросите. Как се разбира, че един човек е светец? Това не е някой да го отиде и да го обяви. Има, има, това е въпрос, mm -hmm. по който много хора са мислили. Как го обявяваме? политически. Просто то ни харесва, защото е направил някакви неща за църквата. Той е покръстил българите, оп, светец го правим. Нали, смисъл, като Амай, някакъв... Често е било така. така. Обаче има много по-дълбок начин да мислим за това. Тоест, светеца, да кажем, че е един човек, който е доказано добър. Нали, така. Да, да речем, иначе защо ще е светец? Нали, тоест, ние как да разбираме, че един човек наистина е добър? Разбира се, че по делата му, но не само. Той, той върши и глупости. Той, той е противоречива личност. Това е, е интересното и как да кажа съм. истинското в доброто, че то не е а, план за действие. То е непрекъснато хаотично противоречиво движение в най-различни посоки, в които ти си блъскаш главата и се чудиш кое е истината за теб самия. Да. И в един момент по някакъв начин преодолявайки тези противоречия правиш нещо, което наистина се оказва в времето. Издържа проверката на времето, се оказва, че било по-доброто решение, макар и тогава. Примерно много хора да не са вярвали в него. И да смятали, че това, което правеше пълна глупост. Тоест, тук що типа каза, че в крайна сметка окачествихме нещо като добро на база на неговата резултатност. На базата на неговата интерпретация в някаква морална общност. Да, той е резултата. Еми, Отново не, няма е, вижте, когато той, се, той е направил това нещо, не е стоял някой там с uh, KPI да про проверява нали, дали той си изпълнява правилните. Може. Никой не е правил. Ма, аз, не съм, аз не съм казал, че трябва да се проверява по този начин. Просто казвам, че накрая, има резултат. Ето тук, що ти това каза, че не е резултат, е, интерпретация. Някой е резултат. Интерпретация. Да, някой е интерпретирал, че нещото е добро. Ема това в не е резултат. Сметка. Е, в смисъл, как ще не е резултат? Това ми не е резултат. Резултат е нещо, което можеш е, да измериш. Интерпретацията е нещо, което можеш да промениш винаги. Ма Като то, резултата го измериш, то е факт. То добро не е. 4. Не, не, мога да кажеш 37 градуса добро, но нали? не смисъл. То няма добро не е физическа характеристика. То очевидно е нещо свързано с някакво съгласие в рамките на обществото, в което съществуваме в момента. И, нали, и, от там е в момента, там е работа, че остава времето. Да, okay. да но в случая, нали, то винаги, когато искаме да кажем, че нещо е било добро, то винаги е разчита на някакво съгласие от хората, така че, че го качествят. И без значение да. дали го правиш по смотания начин, където просто отиваш се мяташ нали, като бастун в басейна и се надяваш наистина този човек да има нужда да спасяване, защото иначе може да и ти да погинеш. Нали? Или го правиш по начин, по който смяташ, че трябва да се адресира някакъв проблем и си инвестираш систематизирано време и не. Накрая винаги ти ще бъдеш съден от хората, които окачествяват действото ти като едното или като другото. да. Ами, виж. Как да кажа, тоя, друг път сме изпадали в такава неспособност да, а може би до някъде да разберем един и другия, защото за мен е... Не, а, се, за, когато тръгнеш да даваш, не, когато тръгнеш да, да търсиш детайли да променеш някакви ключови неща, които са ти важни, ти, ти губиш тази... Ти редуцираш и губиш тази сложност hmm. на ситуация. За мен, за мен... Нали, айде, нали, ето теза съвсем ясна според мен. Аз не, също твоята не мога да я разбера нали, до края, защото очевидно опитвам се да я перефразирам, а се оказва, че не е вярна. А, за мен доброто е много по-автентично. Не бих казал, че е по-добро, uh -huh. но е uh -huh. по-автентично, когато е близко до сърцето и правиш нещо тук и сега uh -huh. и го интегрираш в цялата си противоположност. Да, след това отивам и бия жена си, хубаво. Не, не го правя. Но, нали, но, но преди това съм... Наистина съм бил по някакъв начин ангажиран с нещо, което... Аз съм преценил за добро, смятал съм за добро и съм, как да кажа, съм морално ангажиран в някаква общност, която по някакъв начин го смята за добро. И... Независимо от резултата, нито съм го планирал. Да, направил съм го естествено. Това е било реакция. Нищо не съм го планирал, нито съм се подготвил, не съм тренирал 47 часа в къща, за да го направя. Не съм а, си правил бизнес план, не, не съм а, станал mm -hmm. инвеститор, ангел и всякакви други okay. неща. Просто съм го направил. И mm -hmm. това за мен, нищо, че няма никакъв контрол mm -hmm. върху мен. И кант би казал, нали, това ти направи ли този закон всеобщ, така, че да се прилага по отношение. Значи не си съзнателен човек, значи нямаш никакъв. Айде, никакво достоинство нямаш. Така, примерно, ако реша да упроста mm -hmm. и кант, нали, наистина, цялата работа става. Не, вече само по и глупости да говорим. Нали? Но идеята е, че а, за мен това остава да бъде добро и това е най-автентичното добро. Нали, а доброто, което прави, да речем, то е добро, примерно, което да прави някой филантроп. Този. На... Само прекъсна секунда. тоест .е. ти в този случай все пак ги степенуваш. А... При има степенова По-автентично е. Не казвам, че е по-добро. Пак има. Им, правя разлика. Това е разликата дали разлика. по е по-автентично или Ами някакси по -добър, въздействаме добър, повече. Е. И ефекта му, когато видя примера на човек, който прави добро, дори и да не го контролира, нали, дори и да не го. За мен има много по-голяма стойност, отколкото това, което е направил Бил Гейтс, нали, примерно. Да, супер е. <сък> не мога да кажа нищо, но за мен, пак така, за мен говоря. Не <сък> казвам за всичко, за света. За света Друг въпрос. За мен това, което направил Бил Гейтс, не значи толкова много, mm -hmm. колкото примерно ако един човек просто подаде ръка на едно дете и му даде нещо, ако то пренопроси. И е и автентично. Нали, не е някаква а, симулация, не е нещо там просто да, да ми се махне, не е за камерите, защото някой го снима. Не, не е случайно, точно заради това, нали, едно от най-важните неща според мен е на автентичното добро, че то остава скрито. Нали, направи добро и го заруби под земята. Mm -hmm. нали. so, на доброто, този това не е проект. То е нещо, което се интегрира в тъканта на живота на човек. И когато ти станеш свидетел на подобно нещо, което никога повече няма да излезе, аз просто съвсем случайен свидетел на доброт, ти усещаш всъщност, Неговото величие, според мен. Пак ам, минавам през, разбира се, со, собственото преживяване mm. и преживяването на сърцето. Докато mm. ако някой, който ми обяви, нали, какви проекти в момента инвестира в добро, нали, всички mm. нали, стартъпи, да речем, които са зелена енергия и т.н., са супер добро, да, префектно е това, не го отричам, но, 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 но сърцето ми не бие по същия начин, разбираш, mm. защото те хора ще го постигнат, но те не стигат, че нали, това го правят, нали, защото това са обикновено публични дружества и т.н., с публично финансиране и проче, те го правят точно като проект, точно to... като инвестиция. А доброто не инвестиция, той е обратно, той е антиинвестиция, ти го правиш без значение за Аз това, разбирам, мисля, ще... мисля, виждам, твоята твое, идва от, точно от организацията и обезличаването и премахването на емоцията от, от така нареченото добро. Мисля, какъвто и е да е този проект, който някой нали, захожда, то не е баш доброто. Добро, то е некво добро. Не ми въздейства то е, толкова. Да, в смисъл за тебе, то не е това нещо. Да. Докато ти това, което искаш пък от моя гледна точка, ти си до някаква степен като джънки за добро. Тоест, ти искаш да ходиш да гледаш тия микрожестове на хора, където подават ръце. Е, аз, нали, аз съм, съм в а, нали, там Чинкът, на Отново, пак ме... Ама именно е, е Франк. Ма нали каза, че те ти въздейства. Нали, светло, и ти, и като, това, което, какво значит, когато е? то ти въздейства по този начин, ти го търсиш, ти го окачествяваш. Не, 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 го аз това ти казах, че ставам случайен свидетел на това и това е чудо. Нямам предвид, че го търсиш по улицата, да. имам предвид, че когато ти анализираш света около себе си и то в широкия смисъл на думата анализираш, за да не се хванеш на това нещо естествено, нали, когато ти погледнеш около себе <сък> си и фирмите, които правят ХИКС, нпо които правят Y, филантропите, които правят Z и погледнеш нали, чичото, което е нали, подава ръката на дете и така нататък, на тебе това, което ти дава това по-висок хай е именно но това последно нещо, защото за тебе субективно това нещо има по-висока стойност поради някаква причина. Или съответно просто прави нали, по този много по-специфичен начин, който Do... ти гаделишка душичката нали, по този, е много специфичен Защо? начин. Защо? И точно това, в крайна сметка, да, първо е. в моята дефиниция, да. нали, защото не ти имаш твоята дефиниция за ето видиш ни Нямам там, по е... имам усещане да. Представай okay, представа за това, което uh -huh. аз ти представям, че, нали, че е по-малко нали, в, в да. сравнявайки тези неща, защото явно трябва да ги сравняваме. Нали? Аз не бях съгласен с това. Нали? Ти изличаш от това нещо в крайна сметка удоволствие. Тебе те кефи <сък> това нещо, разбираш. Тебе, тебе сте тебе, си те кара просто да мислиш за, за възвишенето и за, и, за, и за, човечеството като някаква концепция и съответно после да те кара си <сък> по-добър <сък> човек, Нари по някакъв субективен начин. Е, примерно, аз с така очертано нещо, както не ти очертана ни тази <сък> част от моят аргумент, не? аз с <сък> това пък не съм съгласен, защото според мен това не говори пък за никаква заедност, това говори само за тебе и е според мен е много по-некачествено добро от потенциално от другите, защото в този случай вече мисля, че е по-некачествено добро. Ама ви сега, защо всеки път аз като нещо, ти след това трябва да го перефразираш по някакъв абсурден ти, начин? И ти, ти не, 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 аз го казах. Не, не, аз напротив, аз се опитах да кажа какво мисля аз. Да, бе? най-накрая. -най защото нали се оказва, че не мога да разбера това. Ама това в случай, ето, мисля, аз това виждам в теб. Ами да, ама това не е това, което казах. Е. Аз казах нещо съвсем различно и това не е някакъв наркотик и така нататък. Пак казвам, това е феномено, феномен е това. Не мога да го обясниш. Ако не си го преживял, mm -hmm. не си видял нали, някой, който прави добро, което е скрито от всичко остана и не видиш неговата спонтанност, значи го виси наркотици, кажи, че ефекти и някаква егоистична, аз ги търся и така, так ти мога да разкажеш всякаква история, която няма да е нищо общо с, с това, което се е случило. Mm -hmm. мен не ме е интересува тази история. и нали, не искам никой да убеждавам. Просто искам да кажа, че доброто стои само за себе си. Разбираш? И то е наистина чудо. Дали смисъл, ти виждаш в една абсурдна ситуация, в която няма никаква логика, как някой постъпва по определен начин, който ти оценяваш за добро. Да, това е на базата на някаква херменевтика на тая добро. Тоест, има някаква общност, която ти казва, че в традиция, че това е добро. Ти разбираш, че е добро. Ти интерпретираш това поведение mm -hmm. и казваш, че е добро. И тази общност съществува имплицитно в тази ситуация. Не е нужно тук сега съдържа се за ръчки с пет човека и казва, добро, Хо, добро. Нали, не говоря за това нещо. Нали, аз ти казвам много по-сложна е ситуация. Сега ти ще разкажеш нещо, което съвсем различно. Добре, че се записва, да се не видиш, че мога да се го пусна след това. Да видиш какво съм казал аз и какво си казал ти. Защото има разлика между това нещо. И затова ти казвам, че тази ситуация е толкова как да кажа? Толкова поглъщаща, че реално каквото и да извадиш отпреде и да кажеш, ето това ли е ситуацията, която те интересува? Това ли е ситуацията? Ти я е губиш. Разбираш ли? И затова ти казвам, че това добро има място, и то се експлуатира много за съжаление. Може би оттам да тази неприязън. Е защото много медии се опитват да го превърнат това в реклам... кар... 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 картичка. Рекламна да? картичка. В поза, в нещо, което да продава. Но има и ето, причина. това е лошо. Но има и причина, защо го правят. Защото работи. Защото именно апелира на тази субективност, която имаш и ти, а е, всички той я И всички я той имитира. Той не, той е... работи. И съответно, Различно. той е. Именно мен това ме притеснява, това, което ти Но... декорираш, че всички го имаме това нещо, и е, това. Много елементарен мисли... психологически процес. Да. Ами, мисля, че трябва, в смисъл, то, то, то окей, няма как да го нямаме, развиш, няма как да не си нали, вдъхновен от серия жестове на хора, няма как някои хора да не ти влияят по конкретен начин. Нали. Мисъл, Добре. А, нормално е. И аз мога да имам такова впечатление от някого, не като го виждаш съм така баси, нали, смисъл, това, нали, очевидно, аз съм някакъв букук спрямо този човек, нали, примерно, но, нали, <laughs> нали, нали това е лош, път, в който тръгваш. Като, <laughs> изядзъ, като излезе по Раковска постоянно се оказвам, как се <laughs> но, нали, ние го имаме това <laughs> нещо. Ти се зарадваш, ти хора. Съответно, нали, като, като погледнем просто нали, цялото ни начинание живот, нали, нормално е да имаш такива а, впечатления, нормално е да серия от действията ти да са необосновани и неадекватни и не свързани с нали, в крайна правене на добро, с което аз съм окей, okay, нали, но все пак има място за тая част, където Нали, с някакво намерение да се опитаме да направиш пак. Добро, няма нужда от все пак. Значи ние тръгнахме от това, че това е по-добрия начин до все пак. Значи няма такова нещо. Аз не казвам, че няма място. Напротив, то благодарение това има ваксини. Примерно, а как ще измислим вакцина, ако няма цялата mm. тая Няма. И ще мрем тук и ще е много добро да гледаме как някой бърши а, лигите на умиращо дете, защото и на нея е добър. До Ама не е, не е така. Не е така. Искам да кажа, че може да разбереш целият процес по водене на това как се правят вакцини или се напредват лекарствата през този жест. Uh -huh. той, той просто е сърцето на, на другия процес и, и, и а без него, ако останат само производствените машини за добро, няма да имаме, ще загубим представът си за добро. Но никой не каза да останеме без него. Казвам, то... къде е извора? Къде е извора? Иначе, нека се върнем върху това, което те да защото това е много важно. Нали, това е идеята за симулакрума. Значи и доброто има симулакрум. Hmm. Нещо, което не е просто симулация, а симулация на симулацията, на симулацията, hmm. на симулацията, на симулацията. И, и изпадаме в много голям. И това се експлуатира. Те знаят, нали, това, както във Facebook, нали, между другото, този филм съвсем скоро пак го гледах. Social Dilemma от 2020 hmm. година. Чаква, а... Чакай, два пъти си го гледам. Аз, аз, един път два го изгледах. Е, стигаме. Но не, нали, да, аз го гледах, не, нали, го гледах много отдавна и сега го гледах втори път просто. А, и бях, бях го забрал, честно hmm. казвам. Но там, нали, показват но, някакъв път си говорим за това как се произвеждат несъгласия, какво правят медии и така нататък. Но идеята ми е, че има бутончета, mm. нали, по които много лесно могат да те натискат. И това със сигурност е едно mm. от тези най-силни бутончета. Да викаш хайпа. Нали, със сигурност е така. Само, че те го натискат по такъв начин, че на, точно те го, първо го, превръщат само в един чист психологически процес, който знаят къде точно да натиснат. Те могат да ти сложат и един чип и да ти го... Mm. непрекъснато да са така. Нали, всичко е това добро ли е, примерно, да речем. Това добро, което е изпразено от съдържание, е просто само някаква неврологична реакция. Защото ако приемеш, че е това hmm. моето усещане, че виждам някой, който прави добро, но те ще ми пускат едно и също клипче цял живот. Напълно. Нали? съм съгласен? Това, точно това не е добро. Това е симулакрум на добро. Това е експлуатация на доброто и това е добро без корен. То няма никаква дълбочина, това е добро. Но е но ефективно. Чисто неврологично. Та, Тоест, да. създава това субективно усещане, което ти смяташ, че е водещо. Но това субективно усещане при мен не е водещо. То е резултат от един много по-комплексен процес, разбираш ли. А как, как? по дяволите можеш да кажеш, че е резултат? И е, как по дяволите? Еми, е, не можеш да го кажеш И, с... с измерване на, на мозъчни вълни. Гадаме. И с рентген. Не можеш е, да го кажеш. Ти го казваш отново. Е, мисъл, тук е свързано изцяло само с твоето субективност. Е, ти го казваш не на база на себе анализ. За да прецениш си, как да. откъде е дошло това нещо, а го казваш на... това е част от един разговор. Е, да, или част от разговор. Конкретен обаче, не или, така абстрактно. Или просто ти е прозвучало като нещо, което, което звучи правилно. Понякога сме просто Абсолютно възможно е. И затова yeah. трябва да имаш общност, която да обсъдиш това да речем. Mm. Примерно, и тогава да го заземиш и да видиш корените на това нещо, да видиш дали. И между другото, за мен това е едно много важно. Което го има, нали, съмнението. Ти никога не можеш да си сигурен в това. Hmm. И това винаги е част от теб, но, Стас, но, това въпреки, това, но въпреки това ти виждаш чудото понякога. Сега наистина звучи някак идеалистично, някакви, някакви високо парни неща, но всъщност не е така. Това искам да кажа, че реално доброто е интегрирано много в нашия живот и ние го виждаме непрекъснато. Нали? Аз наистина съм го виждал, мога да кажа, че минавам, учитам, че тук виждам нещо много специфично, нали? И продължавам нататък, обаче то продължава да си десет, няма съм общност коя да кажа бе това, ама едно време според мен не, не знам, не бих казал едно време, защото не съм живял в едно време mm. да кажа как става и така нататък, но, но, но ми липсва наистина а, а, този разговор, който е пак да се върна към това и може би нали, да, да спра вече с това, налипсва ми този извън проектен начин на мислене. Right. Mm -hmm. Защото в момента който видиш нещо добро, ти кажеш добре, как, как мога да го възпроизведа, как мога да го скейлна, как мога да го превърна в проект, как мога това да го умножа, как мога да още повече ста. В добрия случай. Да, в добрия случай, нали? той искам да, да произвеждам, разбираш ли, mm -hmm. а всъщност понякога е добре просто да го наблюдаваш и това като ефект за теб, нали? mm -hmm. ти станеш добър човек, дори само, може, според мен, mm -hmm. може, да, може да станеш по-добър човек, дори само като гледаш как някой прави добър, как, как прави нещо добро. Не е нужно. След това да станеш инвеститор в доброто. So, не е нужно. Не е нужно да си деятел, за да си добър човек. Да, и не е нужно да си инвеститор. Деятел е под, под тази дума. Бих е приял, хм. но инвеститор не бих приял. А, нали, не е нужно. Ама, в смисъл, Иначе тебе, няма лошо. Да, но аз виждам, че тебе прямо те възпаляват конкретни проскородуми. думи. тебе не те кефи идеята да се третира нещо с езика, който е за... Економически. Да, економически език. Да. А, тебе просто това не те кефи. Ама съответно след това пък резултатите от това нещо пък все пак ти харесват. Не се, mm -hmm. все пак обичаш да има резултати, които са свързани с ето, нали, ка, за каза вакцини, с... Нали... Мисля, някак си тия пък неща не са чак Ама, колас, виж, взема, ама, да, в един момент живеем в едно много здраво общество което само си бие ваксини, обаче няма представа какво е добро. Разбираш ли? Което ме притеснява, защото ние ще направим перфектно общество, което е здраво в този смисъл. Нали? Супер ефективни, добри проекти и така нататък. Обаче, като запитаме какво е добро, е а, бе, който ти пуска, да, е тук в ТикТока гледаме нещо интересно, по-ефективно си изкараме. Ние сме избягали пак в ТикТока. Нали, то, според мен, обаче, ако отиваме към твоята посока, нали, където, ако приемеме, че твоето поведение като субективен нали, а, наратор на цялото нещо е нали, обществото, което искаме, не съм сигурен, че е много по-добра версия. В смисъл да, да ходи само да, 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 да се да благоговея на база на действията на някакви рандъм хора, без диам... е, е, да имам каквато и да обосновка. Много пак ги нали, пласкаш думите в други но... посоки. Ами какво е смисъл? Просто завърташ. Аз ти ги развърташ думите просто. А и ти ги развърташ думите. думите. в мисъл като кажеш, ах, той е финансисти. Нали, нищо Инвеститори в Да, да има смисъл. В крайна сметка, ето, има там някакви резултати. при тебе има само едно наблюдение и, съответно просто а, преценка, която, ти е така в движение. ето на въпроса ми. Смисъл, това ли е? В скъсно към това ли това се приближава обществото? Това ли е нещо, което гоним? Това е нещо, което ще загубим. Mm -hmm. Защото от всичките тези неща, които го ти нямат смисъл, ако не запазим това. Mm -hmm. Ако не можем да видим автентичното добро, да го разпознаем и да кажем, ето това е добро, и не сме способни като общност да го направим, всичките, тези... не знам защо ги наричат ангели, наистина, боже мой... Това е най-голямата тъпотия, която бях чувал, нали, първия път, като го чух. Кое? Бизнес ангели. Това бизнес -ангел? е най-голямата тъпотия, която съм чувал, извинявам се. Но това е най-голямата най най, -най, -най, -най тъпотия. А защото, нали, ако това са ангелите на нашето общество, пази Боже. Смисъл, ужасно е. Значи има. Как да ти кажа? Няма. Пак казвам не, неприязната ми не идва от гледна точка на това, че ще нали, постигат резултат, така натък. А увлечението по това ни кара да загубим корените на смисъла. Цялата работа има някакъв смисъл. Какъв е този смисъл? Добре, всички сме здрави. Какъв е смисъл от това? Даже има проблем. Много здрави хора. Какво правим това? Ще унищожим тези здрави хора, ама планетата ще умре. Защото страшно много здрави хора. Дай да, е малко да малко по-болни да бяха. Ще отсежа от целия А сега тези здрави хора, 10 милиарда, ще убият ето ефективния. Нали? Земята Измята изяде опашката си. Всички са здрави човек, не умират, живеем по 10 милиона години. Ми тя тази земя ще свърши още утре. Нали? Какво правим? Нали? Защо направихме, Боже Господи, тази глупост? Да, да, ето, Смисъл изчезва. Затова ето, нали, може да, може да, да работиме с ефективност. Нали, хора ще си мрат, как си мрат. Нали, при 500 години и ще е фантастично. Очевидно е, нали, едното и другото не е окей. Okay. Абсолютно. Връщайки се отново нали, като Земя, която е дел пашката си до началото на разговора ни, нали, в крайна сметка ние нали, когато говорим за, за такъв тип нали, правене на добро, както я дефинираме добро, дали ще минаваме през някаква резултатност, дали ще минаваме през... А, това усещане, което ти имаш нали, като, като, нали, да, като, като някакъв агент в на света, нали, а, то очевидно ги има и двете. И тук по-скоро единството нещо, което е моята, моята концепция за, за правилно, е, че трябва без значение какво усещаш, какво правиш, така нататък е все пак да овладяваш някаква доза от твоето съществуване. Не може само да си реакционер на база на нещата около себе си и не можеш да не влагаш. Не може да не влагаш смисъл в нещата, за които искаш да наистина думата е перфектна за това нещо, да инвестираш времето и ресурсите си. Защото ти, ако не го правиш, ти просто според мен не не експлуатираш ни... на максимум живота си, разбираш? Мисля, просто е тъпа идея да не си приоритизираш по някакъв начин това време и ресурс. И ето, аз смятам, че тая дума изобщо не е подходяща. Аз бих казал да споделяш времето си. С хора, които имат нужда от него. Много по-добри думички има от инвестира. Е, писано, защо тези думички трябва да влезат на всяка? Не okay, влагаш. Е, И влагаш е влог. Това да не е на кредит, нали, банка mm. ли ще го влога това? Ма ниги тези думи. Uh -huh. Значи тези думи си имат място. И това място е економиката. Да, економиката може да помогне за един по-добър свят но тя не го дефинира. Тя няма никаква представа какво е това доброто, ако ги няма другите думи в етиката. Разбираш? ли? Е, ето, нали, пак се хвана за. Ама за Ама това инвестираш. те са ключови. Защо ]то, не ]то, мисля... разиш, те, те Защото, е не мисля, те, умаломощават време по Да, да, ма, в случай твоята дума, която е споделям, просто не е правилна. В И напротив, тя е много по-широка. Ми... много по-богата дума. Е. Когато споделяш, примерно, времето си да. с нещо, нали, смисъл, ти с кого го споделяш? С общността, в която живее. Да, да, смисъл, ти мога да вършиш някакво действие, което е, е свързано с заедно с някой друг, споделям го това време и то има някакъв, нещо, ня което се връща към тази общност. Ма тогава ти е. разширяваш смисъл на думата. Е разбираш, споделям, не, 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 споделям го. Споделям времето си, живота си, споделям с други хора. Добавям към, към времето на другите. Има много по-богати думички. Инвестирай на дъното на, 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 на синонимите, които бих използвал. Защото, пак ти казвам, най-големият проблем на нашия свят е, че той се... Ъм, монополизирал този начин на мислене. Mm -hmm. И той става хомогенен. Той става хомогенен, изключително плосък, изключително прост, извинение, изключително едноизмерен и, е, и всичко е проект. Кош ще правиш? Си чеше охото ми. Ей, сега ще ти да обясня проекта какъв е. Първо дигаш си палеца, след това си бъркаш, нали? след това въртиш. Нали? Ако искаш да е по-ефективно, може да вземеш кличка. Нали? И така нататък. Бе, аз искам да си чеше ухото. Бе. Аз си май се стоите, Инвестирах ли се в момента, докато си чеше ухото? Извинявай. Нали? Смисъл, защо всичко трябва да е по този начин по структурирано? Разбираш ли? Това е моето. Както и срещу точните науки, сме говорили. Да. Той, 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 okay. влязохме в, късучи, в конкретно. Проблемът ти Айде... с тази тема е семантиката. Ако примерно започнахме а... разговора с а, думата споделям, щеш ли да имаш същите съображения? Ще да продълъжи... се различно, ще да е съвсем различен разговор. Не. М -м. В смисъл, в крайна сметка, нещо, което описват, защото когато, когато използваме думи, обикновено те са за да преразкажат, нали, в крайна сметка, някаква концепция или да опишат това. Трябва говорим за е, ако да говорим за Витгенштайн, някакво да думите. Да. И, У -у -у. и съответно, нали, нищо от нещо, което аз искам ти предам, и мисля, че е абсолютно нищо, което ти би си представил на база на това, което ти описвам с едната или с другата дума, не се различава. Защото в крайна сметка Различа. ти си представяш едно и също нещо. Не. не. Тоест... Инвестира е много по-агресивна дума. Защото тя пренася някакъв контекст. Докато споделяме много по-обща, много по-спокойна, много по-блага дума, така, по-добра дума, даже uh -huh. бих казал. Нали, смисъл, тя е дума, която ти позволява да се чувстваш комфортно в нея. Uh -huh. Докато инвестирам. Нали? И а, инвеститори има, нали, смисъл, вкарваш се в контекст, който е съвсем различен и този контекст ти не можеш да мислиш автентично доброто. Разбираш ли? Ти мога да постигнеш някакви добри резултати на базата на някой, който мисли в доброто, но този, който мисли на доброто, изва още повече е лошо. Ама това някой друг път ще оговорим, че, уговорим, че колко стана часа. Нали? А, но още по-лошо е, когато говорим за а, етика в, а, в, инвестирането. Тоест, ако примерно е. имаш два Скоро, случая. Е много опасност. Примерно аз и моя клонинг а, аз нали? а, съответно, аз започвам и казвам, нали, аз имам 10 хия лева, той има 10 лева. Аз казвам, аз ще и си инвестирам тия 10 000 лева, съответно, в а, Нали, там в мрежи за малария и така нататък. Другия каза, аз ще даря моите 10 хилява за мрежи за малария. Ние правим различни неща. Не, Имаме. Не, не, на, не, Най-много. Същата... инвестиране. Не, ето в случая. Ли, ползваме различни думи, вербализираме различни думи, обаче правим и ние същи действия. Ние правим ли различни неща? Ама. Не е въпросът какво правите, Аз не разбрах този пример какво общо има. Нали? Е, защото казваш, че нали, разговорът ще да ни е различен и съответно... Разговорът е... ще да е различен, ако не бяхме в концепт... Не, не е. В смисъл, разговорът ще да е по различен начин, ако ние махнем економическата логика на инвестиране. Значи за та дума има някаква логика. Нали, uh -huh. Едно е, нали. Има възвръщаемост. Всяка неща има страшно много неща. Uh -huh. Има цяла наука, хората, 5 години учат тази наука. Значи, като го научиш. Uh -huh. като кажеш инвестиция, стои 5 години. Като кажеш поделяне, стоят милиони години на хора, които са споделят някакви неща. Много okay. по-богата дума. Съгласен съм с теб, виж? смисъл, по никое време не ти казвам, че нали, е правилно използвана думата. Нека да приемем, че не е правилно използвана на думата. Според е напълно okay. вярна е грешка. Тоест, разговора в, в, рамките на това, което сега проверихме като час и половина, да. нали, променя ли се, ако замениме думата и променя ли се ето пример, бе... който ще ти А само думата няма да промени нищо. Въпросът е, че тази, думата, тази дума е като водещия кон. Нали, смисъл, тя води след себе всички останали. Тоест, ти мога да замениш спокойно, но това вече е разговор за езика. Това няма нищо общо с разговора за Именно. доброто. Ама, Именно но въпросът е, че тази дума носи след себе си цялата концепция, която стои. Може да е, но според мен, ти в крайна сметка, това, което завиваш в рамките на нашия разговор, е именно към разговор за езика всеки път в момента, в който на тебе не ти харесва конкретно. Не, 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 не тук не е въпрос за езика. Значи има, виж, колко е просто, няма езика. Въпросът е, че има две концепции. Една концепция за, как така, синтетичното добро, което се случва като част от живота, като част от живия живот, който ти можеш да споделиш с някой друг, дори да бъдеш наблюдател на това чудо. Едно. И това за мен е автентичното добро. От тук тръгва всичко. Има едно добро, което е контролирано, подредено, аналитично добро, което е резултат от целополагане, съзнателно подреждане на опрени пионки и превръщане на доброто в производство. Едното е инвестиция, другото е споделяне. Това е, значи, на, на, на живота си. Това е добавяне на нещо към на живота на общата, другото е добавяне, другото е производство. Как ще го наречеш това? Какво ще направиш с него? Нали, защо, къде думички? Няма думички. Аз се опитвам съдържателно да го Да, Аз смятам, че първото е то. Не да. казвам кое е по-добро. Е, първото е то. Не. Това не е по-добро. Това то е първото. Без него, значи, бих казал, че едното може да съществува без другото, другото да. не може да съществува без другото. Значи, производството на добро mm -hmm. не може да съществува без автентичното добро. Автентичното добро може да съществува спокойно без производството на добро. Завиши, и е съществувало доста време. какво наричаме автентично добро? Ако говорим за първоначалното намерение, което е вследствие на някаква емоция, при теб, ако това е автентичното добро, нали, дефиниция съм се гласна. Не емоция. Казв, казв, <subscriber> това е, как ти казвам, пак ти казвам, Това е споделена ситуация, в която ние всички нали, вкоренено разбираме, защото това го повтаряме, вече. Трябва да го спрем. Няма смисъл. Няма смисъл повече. Кой разбрал, разбрал как така хлепнаха кипенците вече. Няма какво, хлопнаха, хлепнаха. така че това е положението. Каквото можах обясних повече, едва ли ще успея. Нали? да добавя, освен да се повтарям. За мен това е. Имаме едно първично автентично mm. добро и имаме едно вторично, което е изключително ефективно, но то е второ. Без базата, без това, ние ще загубим себе mm. си, ако продължим да произвеждаме доброто като инвеститори. Ако го наблюдаваме в живота си и го споделяме с общността в която живеем, нещо, което все по-малко се случва, Uh -huh. Защото ние няма къде го направим. Примерно, едно от местата, малкото, които аз съм го виждал това нещо, да го видя и да го споделя, да видя как всички са, а, нали, образуват, даже го давам като пример в лекциите за морална общност, нали, когато някой седне на място на бременна жена и тя влезе и седи права, примерно, и ако имаш възмущение на всички, но то няма, всички си гледат телефоните. Тя даже не разбира, че влезе бременна жена. Нали, смисъл, всичките сме за толкова ангажирани в хиляда други неща, че не можем да разберем, че нещо се случва, за да можем да го осмислим заедно и да реагираме адекватно на нали, uh -huh. някаква общност. Нали, как може трамвая? Да дори това е безумно да е пример за морална общност при мен. Нали? За, и то не е пример за морална общност. Очевидно това е нали, някакъв а, спонтанен опит нещо някой да резери, то Обикновено е доста вългарен. Но, но ние нямаме време, нямаме места, на които mm. просто заедно да наблюдаваме това нещо и, и имплицитно, без дори да говорим, да, да, да разменим някакво отношение към това. Дори само с поглед, така. така. Те неща ги губим, защото всички седим пред мониторици, гледаме екраните и цъкаме лайкове на, в рамките на балони, които ни създават някакви технологии на нали, алгоритми заради това в един момент всичко ще е инвестиция, защото това е нали, нещо, което е в мейнстрима. Всичко, обаче, кога точно ще видим добро заедно, е, това някога в историята е има от такива. Сега в момента е хайп, някой просто дрогирайте нататък и дай, му. Това са е субективни преживявания, Май не ги. Тук сега ще създам едно друго по-хубаво субективно. Разбираш ли, губим го това нещо. И го губим безвъзвратно. Няма много труд, трябва да се върнем в някаква варварство технологично, за да можем нали, наистина да седнем, да, да се буст, да се, трием един в друг малко и изведнъж да това добро ли е, лошо ли е, как изглеждаше добро мама стара. В смисъл, как, как, го усещахме едно време? Они, или у нея бяха супер тапанари, и ние нищо не разбираме. Очевидно, те нямат представа какво е доброто. И тогава наистина ще имаме нали, нещо съвсем различно качество. И за това оказвам, че тук думичката е показателна. Просто ако във всичко инвестираме, ще загубим страшно много неща. Нали, хубаво, инвестирайте, но ще загубим много други неща, Има, hmm. нали, а, нали, какво не могат да купят парите? Има една книга на български излезе, а, нали, която е много добра и която показва точно това, как нали ако мислим да решим всички проблеми през парите, през точно такива проектни начинания, нали ще видим как а, това нещо всъщност променя други правила, на които ние разчитаме за нашата общност и това променя правила, които са ключови за нас. Да, на Майкъл Сандел, ето е. Това. Mm -hmm. това е книгата, да. На български за Тя е много, той има много хубав курс, нали и за справедливостта, той е много известен, популярен е, да бих казал, доста звезда е, Сандел. Така че той много, много добре го показва. Друг път мисля, че сме дали примери от него. Ние сме си говорили за парите, mm. между другото, да. А, така че същото е. Нали, в случая, за мен е поръ... нали, този принцип, ако забрави откъде е тръгнал, просто компрометира базово цялата идея за добро. Това е. А пък какви думи ще използваме? Как? Защо и какво? За мен не е толкова важно в случая, макар че си прав, че думите имат голямо значение, но тук в случая не не да. те са проблема. Да, да, така да го наречем. <съпълз> да го спрем. Хареса ли, ти, хареса ли ти, как имахме една концепция за, да. за разговор, където първо щяхме да поговорим нали, като цяло за алтруизъм, пък след това за ефективен, за, ефективен пък след това за, за, бъдещи поколения и прочее. А в крайна сметка имаме. Час <съпълз> и <съплз> 40 минути. <съплз> за за да. деонтология, утилитаризъм и доброто. Как да правим добро? Да, и съответно, е, да нища, е при мен и при теб, нали? съответно, за какво е добро, какво не е добро, а. как го възприема и така нататък. И? Но то, всъщност, мисля. Не е лошо. Ето очевидно за нас, очевидно, очевидно <laughs> се провокираме нали? в рамките на разговора за това, защото. То няма как иначе да го да, го, да разберем кой, какво иска да каже. Mm. По-скоро нали, продължавам да мисля, че конкретно реагираш на, на, на конкретни думи, но, но то не е, не, е, не е важно в крайна сметка. Защото имам по-добра е да, идея нали, какво искаш да ми кажеш mm. в крайна сметка. Са, ти дали имаш от моя страна, не знам дали съм казал по правилен начин това, което аз искам пък да, да вербализирам. Mm. А, в крайна сметка. А искаш ли да, да, да последен опит да направя, да, да, да дали съм разбрал? Или викаш твърде много. Нещото не, защото аз разбирам какво да дразни. Нали, има някакви, които висят в облаците и някакви емоционални, субективни и много са добри. А всъщност какво правят нищо? Нали, безделници. Ние сме си говорили за безделието. А, аз съм съгласен, че това много лесно може да се... Нали, това, за което аз говоря, много лесно може да се превърне в нещо ужасно. Нали, mm. това съм съгласен. И твоя аргумент там е силен. Нали, нямам, нямам, и това е толкова трудно да го наблюдаваш. Така mm. че наистина може да се превърне в голяма карикатура и ти по някаква степен го правиш това, като преразкажеш това, което аз ти кажа. Гора, нали, да, да. И ти го се опитваш да кажеш, да, може да стане карикатура. Да, не само е карикатура, даже в смисъл то карикатурата ми беше единия проблем. Другия проблем е, че просто не е добро. В голяма част от тия примери е си представя. Не, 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 може да си представя, че даже конкретно вреда е разреш Мисля, може да си представя, че е... начинът по който ние в крайна сметка възприемаме неща, нещата, за които се съгласяваме, дори аз за това, нали, исках да минем през такъв крайен пример по едно време, нали? Нещата, за които се съгласяваме, също може да са в крайна сметка абсолютно шибано зли и да са ужасни. Е... И, и, съответно, мен това ми е, мен това ми е проблема, че нали, е... А, когато, когато нали, намесваме прекалено голяма част от нашата субективна и емоции и прочее и влагаме неща, които не са свързани наистина с, с света, който може да наблюдаваме. Мисля, че тук наказвам, че не съм прав, но мисля, че това може да ни обърка много морално. И така, да, мисля, мисля. Да. Примерно и спокоен. Да. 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 Страстите и разума са две различни неща. Мисля, че вече трябва да охладим страстите. И. една кофа, да. Точно така, и да клоним към нашия край и да благодарим съответно на хората, които издържаха час и 40 и нещо минути, в които между другото не цитирахме пък елео много Кант. Щеше ще да е, ще ще е полезно, може би <laughs> в случая, поне един философ там да има. Имаше, имаше. Също така, ако нашите разговори за какво е доброто и има ли почва у мен или Стоян Ставро, са ви интересни и като цяло, ако имате интерес към такъв тип разговори и предложения как да се случат с те, можете да ни пишете за тях на нашата фейсбук страница RatioBG или в нашия Discord сервер, а, ние имаме също серия начини по които можете да подкрепите нашето начинание, ако искате да бъдете аутроисти, които да правите със сигурност добро, 100% няма как да е нещо друго нали, тук е Стоян, а, ще го потвърди това нещо, вие сте ангели светци, ако ни давате пари точно така работи нали, с това за съгласихме да. ще, ще издам документа, който е необходим, естествено след смъртта ви, а, после някой тая ми пише някъде на скайп Тъгът, ако искате да ни yeah. подкрепите с всички тия глупости, които изговорихме, а може да го направите на racio.bg на клончерта черта support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.